19-ти ден. През нощта, не мръдна, призори се събуди от шум на вода. Не, от доста шумове. Единият идваше от нахалното трополене на дъжда по покрива. Сигурно покрит с азбест. Другият подсказваше, че на различни места горе имаше дубки и през тях водата се излива като порой. Третият звук идваше почти неуловим, леко звънтящ. Вятърът завихреше капките, и те старателно и нежно миеха оцелелите прозорци. При него беше сухо, все пак стаята имаше щупено стъкло, и през прозореца влизаше воден прах. Приседна с малко храна в ръка. При този дъжд щеше само да подгизне навън. А и отдавна не беше сядал спокойно сутрин. Денят просветваше, но пак остана мрачно. Трябваше да провери къде е. Явно беше попаднал в центъра на силно разрушено село, сигурно безлюдно. Виждаха се къщи, боядисани в красиво някога селско синьо, сграда си скривен, провиснал само на един пирон, прошарен от ръжда надпис «Магазин за промишлени стоки». Пуст, стар навес, при спирка на автобус. И много, много дървета. Тихо и извехтяло. Нищо не даваше знак, че тук живеят хора. Насред някогашното площадче през разпуканата настилка растеше туфа разцъфтял тъмно-розов божур. Стоеше там като на гроб дъждът грижовно го поливаше, явно цветето можеше да преживява и без хора. Целият стар площад се ограждаше от буйни храсти шипка. Готвеха се да вържат плод. Толкова много и разни цветя виждаше в припятския край, сред високите дървета, по полянките между тревата, в покнатините на рушащите се къщи, в изоставените пусти дворове. Много от туфите излизаха от корени, запазили се 30 години. Тук там знаеше по имена красивите шарени цветове, цветята не доминираха, нямаше как в света на борба и равновесие. Те растяха най-вече единично сред джунглата на зеления свят. В герба на припят непременно трябваше да сложи разцъфнали цветове. Какво още? Стволове и корони на дървета. И книги да книги. Помнеше филми. Какво ще остане по земята, ако изведнъж хората изчезнат? До 24 часа, до една седмица година. 100, 1000, 100 хиляди взривове, огън, разпадане, изяждане от природата, разруха. Слаби материали, издръжливи, устойчиви и неустойчиви на натиск и опън на вода и огън. В припят вече се убеди, че ако човекът няма интерес да унищожи книгите, те ще бъдат сред последните изчезнали. Някаква мистична сила, идваща от тях, пази крехките връзки хартия. От млад много обичаше да чете. Наследи го от баща си, който вземаше книгата, зачиташе, недоволстваше от написаното, често ругаеше, после я дочиташе до последната дума. В библиотеката на квартала го знаеха като усърден читател, който връщаше и вземаше книги всяка седмица. Майка му също четеше, но по-малко и само избрани нейни романи. В полицейската школа, естествено, бяха осведомени и за тази му страст. По време на упражнения, Дявол знае по какво, спореше с колегите си, а дори с преподавателя убеждаваше, че четенето възпитава човешката сила. Някои му възразяваха, че не четенето, а знаенето развива човека. Обясняваха му по колко много начина знаенето може да дойде без да се чете, но така и не му стана ясно. Следваше убеждението на Цицерон, че ако човек има градина и библиотека, той има всичко, което му е нужно. По-късно, а и сега се чудеше, дали ако четеше по-малко, животът му нямаше да е по-лек? Дори си позволяваше наглото сравнение с Дон Кихот и неговата болест от книгите. Беше някога. Тя сияеше безумно привлекателна. От пръв поглед усети всички извивки на фигурата й, макар че носеше доста свободна рокля. Светчетата коприна тук-там прилепваха до тялото й, полягаха по него по-отделно или на малки букети. Лицето й беше слабо, леко издължено. Заострено в долната част, очите и пъстри, косата накъдрена на ситни висолки. Общо взето, нещо извън неговия тип, но неостоимо привлекателно. От месеци вече имаше сериозна приятелка, студентка по медицина, първата му зряла любов. Другото момиче, онова с цветята по тялото, обикаляше рафтовете на градската библиотека. Повдигаше се на пръсти, слагаше и вземаше книги той усети, че стои на една и съща страница, вече 10 минути. След три дни се срещнаха по оговорка в скътън ъгъл на кафене. И двамата мислеха само за едно, а говореха за съвсем друго. За книгите. Преувеличаваха, преиграваха, макар че наистина бяха доста начетени. Вживяваха се в темата, като че ли от книгите зависеше животът им. Гарсониерата й се оказа недалече чиста, подредена, с артистична цветна покривка на кревата персон и половина. Наруши правилото, че на съпруга би могло да се изневери. Но на приятелка не трябва. Беше около коледа. Когато отново се срещна с нея в последния ден на годината, получи красива картичка. Утре ще се отвори първият празен лист от книга с 365 страници. Напиши я разумно и със сърце, след десетият лист от книгата с нея повече не се видяха. А се раздели и с приятелката си, но това вече е друга история. Тръгна и селската сграда, двоетажна, строена може би преди войната. Намираше се в училище. И тук са вилнели грабители. Беше убеден, че изцялото село е така. Каквото не са могли да оберат, са чупили и рушили. Училището е работило до последния час преди евакуацията. Сега всичко лежеше разпиляно и изпотрошено. Направи си извода, че селището не е обект на туристическите агенции. Нямаше нарочно разхвърлени стари вестници, нито ученически бележник на масичката до вратата, уж случайно изгубен. Знаеше, че в зоната имаше твърде много нагласени неща за огаждане на туристите и привличане на нови. Печелеха се добри, много пари. Интересно му стана, че в селско училище вижда отлично обзаведен кабинет по химия, може би е имало някакво изискване високо на стената в тънки черни прашни рамки, висяха в редица портрети на известни учени. Не можа да познае нито един, усъмни се само, че онзи с разпиляната брада е Менделеев. Или Ломоносов, по средата на всяка учебна масичка, имаше порцеланова мивка. Металните кранове липсваха и стръгнати. Мина покрай класни стаи, физкултурен салон, преживял годините гимнастически кон, надзърна в библиотеката и видя посипан с книги пот на един от прозорците стояха здраво залепени цветен хартиен самолет и летяща нагоре комета с червена петолъчка на върха. Като млад искаше сам да подрежда нещата в своя живот. Мама и тате, баба и дядо, училището, висшата школата. Навсякъде предлагаха или налагаха модели и понятия. В Менделеевата таблица всичко стоеше определено веднъж за винаги, поставено на единствено възможното място, нямаше избор, Имаше само следване на всемирното решение. Понятията, които подреждаха живота на човека, също стояха в клетки, но можеше да се избира. Когато влезе във Висшето полицейско училище, изписа на лист онова от света, което нямаше да следва и другото, което за него ще бъде важно, съществено, централно. Не е за мен. Страх, защото той пречи на всяко действие и може да се контролира. Чувство за вина, защото не е ясно дали е твое или е дошло отвън от другите. Сантименталност, защото чувствата те опияняват и така те лъжат. Сантименталният е слаб. Тързание от самотата, защото и сред хора, и само със себе си човек е един и същ, бел. Робинзон, носталгия, защото не си струва да се отдаваш на нещо, което е далече, в пространството или времето. Например, ако си в чужбина, любовта към родината ще потиска всичко друго, състрадание към просещия, защото не знаеш дали не е лъжец. Нещо такова написа тогава. Къде ли изчезна този лист? Отначало преди 30 години, често го преглеждаше. Върху прозореца на селската училищна библиотека, хартияният самолет все така неуморно летеше, както и кометата с червена петолъчка на върха. На другата страна на листа, всъщност главната, пишеше «Честност, решителност, смелост, справедливост, разсъдливост и още други, които вече не помнеше. А най-отгоре, на първо място, макар и малко сбутано на тредовете, добави чест. Офицерската чест, честа на пагона, честа на професията. И днес още не можеше да опише това понятие, определено от него като първо заследване. В школата всеки преподавател го споменаваше. Може би най-разбираем беше един от тях, който поясняваше, че честа или я има, или я няма не можеш да бъдеш малко бременна. Защо ли и днес се залута в тази дума? Какво можеше тя да му помогне в забутаното никому ненужно далечно украинско селце? През десетилетията, за да се чувства по-сигурен в поведението, край чест поставяше благородство, достоинство, култура, нравственост, да поясняват, да поддържат силуета на неуловимия смисъл. Днес знаеше едно, че за неизразимата същност, чест, ще се държи до последния си дъх, че този фантом на човешката природа трябва да се защитава неотклонно всеки ден. Или само си мислеше така. Стоеше в една от стаите на училището до оцелялата черна дъска. Държеше тебе шир, макар вече втвърден, той оставяше бледа следа. Трябваше да си преговори урока, докато главата му все още работеше нормално. Кръвта към нея се надигаше много бавно, но последователно. Първо, макар и с цената на пари, успя да излъже онези в Киев, които биха се успокоили, чак когато автобусът тръгне. Сигурно щяха да проверят и дали пресича границата. Не искаха главоболия с друга държава. Той нито преспа в хотела, нито тръгна на път. От тези осигурени часове спокойствие много се нуждаеше и са умя да ги използва напълно. Второ. Успя да научи, че в групата за обир на домовете в Припят Дмитро Сердюк е действал заедно с някой си Ефим Городенцев – и двамата агенти на бившите специални служби. Ефим е бил агент Делта. Неговото донесение, намери в сградата на милицията, после го скри с ценностите. Офицерът от милицията на Припят Тимур Остинов ги надушил и Ефим искал да го компрометира и елиминира. Най-вероятно той е подслушвал Тимур в жилището му в Белия дом, където е живал след евакуацията и където имаше скрити микрофони. Трето казаното от човека с лъка преди дни не излезе вярно. Не Тимур е крил ценности в завода, а агентът е Фим. Градските легенди често объркваха фактите, но винаги имаше някаква истина. Истината вече се тееше надежно скрита в припятския тайник и от нея можеше да се живее охолно доста дълго време. Четвърто. Трябваше да разнищи случая до край. Въпрос на чест. Пред кого? Пред себе си. Трябваше да отиде именно в село Стечанка на черната дъска се белееха имена, стрелки между тях, допълнени с кратки бележки. Отстрани стоеше трябва, оградено стебеширен кръг. С някаква хартия от пода старателно изтри всичко. Прегледа внимателно раницата, нямаше го само ножът. Липсваше и лекарството против главоболие. Може би е забранено, като трамадола, или се бяха престарали. Дъждът спря. Полицаят реши да тръгне. Шофьорът вчера го ориентира горе-долу къде се намира, без да знае името на селото, което се стеяваше на стотина метра от пътя. Погледна картата, може би Корогот, потърси компаса, но той също беше изчезнал. До селото колата го возеше на запад, трябваше да продължи по пътя. По-точно, край него. Знаеше, че от днес усилено го търсят в зоната. Един луд и опасен полицай, и стана още по-предпазлив. Село Стечанка се намираше в тази посока, а после на север. Все някъде щеше да намери табела и да се ориентира по картата. Вървеше равномерно на запад, оглеждаше се и разсъждаваше спокойно. Когато двете момчета, на които помогна в припят, му показваха снимките, на преден план, върху кръст, на гроб, видя името Тимур Остинов. Бяха снимали заради дубките от куршуми по надписа същите дубки като в припят обикновено полицаят трябва да се блъска на човешки, за да открие нещичко. Но както във всяка професия, и при тази съществуваше щастлива случайност. Много рядко, но се случваше. При срещата попита небрежно момчетата и научи, че това е в село Стечанка. По картата видя, че той е на 20-30 км от Припят. Ако в селото живееше някой, можеше да научи нещо. Небето се изчисти. По слънцето се ориентира, че е на прав път. Движеше се край редица, дървета до шосето. Наоколо се простираше равнина. Храстите приличаха на огромни тъмни облаци, полегнали на земята. Туфите си вееха гъсти и мрачни. Главата го преболя, само леко и кратко. Полицейската му задача напредваше, но кметските дела оставаха занемарени. Окори се, че обикаля кой знае къде и от дни не е стъпвал в припят. Знаеше, че заместниците му работеха, както и всички в кметството, но не е почтено. Особено при това уважение, което припътци изпитваха към своя кмет. Вярно, че свърши много работа да се разчуе името на града в страната и, още по-далече, и по планетата, хората да узнаят за неговите доблестни жители. Вървеше в Еуфория и го осеняваха множество нови ценни идеи и проекти. Трябваше да ги сподели. С мнението си за света да учи на добро. На втори план, в съзнанието му просветваше твърдото решение. При следващата криза да провери дали хората и предметите наоколо са реални и материални. Може би разумът щеше да спре измамата, израза на лудостта. Съдбата обаче смешно го изигра. Пред него се появи група от двама мъже и две жени на различна възраст. Слязоха от белезникаво синка в джип. Помежду си говореха на английски, към него се обърнаха на украински, после на развален руски. Бяха гости в Чернобил. Като Кмет трябваше да ги уважи. Кой знае защо се поклони дълбоко, след което без бавене отиде до колата и сложи ръка върху нея. Дръпна я рязко, защото усети горещото желязо над двигателя. После тръгна обратно, като пътюм леко потупа най-младия по рамото. И момчето не беше видение. Каза му: Извинете, всичко се оказа реално. Върна се и застана срещу групата. Гледаха го търпеливо, стори му се уважително, но виждаше, че нещо ги смущава. Той заговори трудно на руски, един от мъжете превеждаше на английски. Представи се като кмет на близкия град Припят. Най-възрастният изтри очилата си. Едната дама извади фотоапарат, явно доста скъп. Усети, че са неспокойни. Помоли и те да се представят и узна, че мъжът и жената са чужди учени, които изследваха природата тук. Младият е украински водач, а момичето – журналистка. След проверката знаеше, че хората са реални – а не видение на мозъка му. Какво следваше? А, да. Можеше да продължи да говори. Така и направи. Минута-две по-късно, четиримата започнаха да се споглеждат и тихо да споделят. Пролича, че са хора ловки и в решенията, и в действията. Украинецът се извини от името на всички и го помоли да спре речта за малко, а после ще го чуят по-внимателно. Спря, държеше се като демократичен кмет. Скупчиха се и заговориха стегнато и делово явно знаеха как да работят в екип. Дочу Крейзи, което значеше луд. Знаеше го от една песен. Украинецът понечи два-три пъти да позвани по мобилния, но другите го спираха. Сега не беше в състояние, но доста по-късно осъзна, че и те не искаха да имат неприятности, че светът не е агресивен към него, а търси само как да се отърве. После щеше да се сети също, че разни хора са писали за мислещия човек, играещия човек, божествения човек. И щеше доста да размишлява за времето на отърваващия се човек. Решението им целеше да го успокоят и някак да го отпратят с помощта на журналистката. Предложиха момичето да направи интервю с него като кмет на града. Опряха се до капака на джипа, а другите трима разговаряха наблизо. На някакъв свой руски език двамата общуваха. Какво обещахте на хората, за да ви изберат за кмет? Не обещавах, имам качества и им казвах какво ще направя, Имахте ли съперници? Какво обещаваха те? Аз имах най-голямо желание да работя за града. Те се обръщаха към избирателите без сърце, хладно, технократично. Аз бях всеотдаен. Но този пост е да се управлява, а не да се привлича с сантименталност. Най-важното нещо в управлението е отношенията между хората. Точно то е най-важният фактор в равновесието на природата. Тези двама учени са тук за да изследват именно природата, специално животните. Без човека, в припят, фауната е постигнала респектиращо равновесие. Битуват редки видове, чудно е, че няма и генетични отклонения, въпреки радиацията. А вие казвате, че човекът е главният фактор, човекът е част от природата, но изключително специална част. А може би така ни се струва? Добре, ще отстъпя в някаква степен сте права. Последните 29 години показаха тук, че радиацията не действа така пагубно на живия свят, както човешкото вмешателство. Тогава може би е по-добре човекът само да наблюдава отдалеч със своите камери риса, коня на пржевалски, мечките и зубрите наоколо, а и в целия свят. Но къде да се дене тогава самият човек? Той вече е оплел планетата с градове, пътища и какво ли не? Нима е толкова грешен? Нима е толкова злосторен? Да, човекът има талант да разваля хармонията в природата. Да, той е жесток. Но нима всичко живо не е такова? Нима лияните не обхващат всяко нещо по пътя си, за да растат? Не се ли изяждат едно от друго животните? Не действа ли законът на джунглата във въздуха, на сушата и под водата? Но човекът е разумен, той има разум. Не искам да играя с думите, но разумен ли е разумът? Човекът лъже, че е разумен, че е над тревата. Цветето над дребни и едри живи твари. Не е, лъже и то нагло. Той има само един талант над животните, талантът да измисля. Машини, теории, идеологии, предмети за служене, от чашата до магистралата, религии, хипотези за Вселената, език за общуване, писменост, компютри. И дори този талант иска да прехвърли други му. Вече създава изкуствен разум, като така смята, че ще избегне отговорността за решението, болката от грешката, задължението за бъдещето. А преди всичко, че ще стане още по-богат. Много богат, безумно богат. Именно безумно. И се надява, че този интелект ще бъде разум. Разум. Горди сме, че създаваме изкуствения разум, както Бог е създал нашия. И ще се обожествим. А как този нов интелект ще съществува сред светя и животни? Ами ако, според него, те глобално се окажат ненужни, а също и човекът, извинете ме, но вашето интервю ме измори. Само една корекция искам да направя. В моя град радиацията от централата беше само епизод. За няколко стотин години тя съвсем се заличи и преди това не ни пречеше. Благодаря ви за разговора, тя припряно изключи записването и притича към близката група. Помахаха му отдалече, пожелаха му успехи и се качиха на автомобила стори му се, че момичето спря по-дълго погледа си върху него. Мека болка в очите и се смесваше с доверие и несигурност. Той повдигна ръка, нещо като козируване, и усети, че тялото му не го слуша. Размишленията му обаче не спираха, водеха го надалеч и нагоре. Слизаха в глъбините на знайното и незнайното. Вървеше много дълго и говореше без да спре. По някое време се довлече до венец от храсти, прикри се в него, приседна – и не спираше да говори. Час и половина от срещата с учените най-после заспа насред изречението и посредата на деня. Спа час два. Събуди се в същото при повдигнато настроение, но вече не заговори на глас. Пи вода, закуси нещо и тръгна. Чувстваше се свеж, но само сред половин час започна да се обесилва. Каза си, че има нужда от укрепване с повече движение, но веднага усети колко е глупаво – Зачуди се, че не му взеха картите, по които се ориентираше, само компаса. Макар и несигурно, знаеше как да се движи и без него. Продължаваше да върви край пътя. По-голяма част от силите му отиваше внимателно да се оглежда и ослушва, да се образява и предвижда. Не забравяше, че повторно залавяне означава тежък край на всичко. Ако се движеше в правилната посока, след около час трябваше да има отклонение на северо-исток, край останки от малко село. Така и стана. Дори видята бела край пътя с посока към Чернобил и разстояние 28 км. Неговата цел се намираше само на половин час от тук. Започна да среща изоставени разрушили се селски къщи. Минаваше и край купчини камъни, гради, дъски, варди и стъкла, бивши домове на хората от полесието. Движеше се бавно, разучаваше, ориентираше се. Наоколо се стелеше равнина, с трева, която вече жълтее и кичури от високи и силни храсти. Сред полето излинели, следи от черно показваха, че тук наскоро е вилнял пожар. Различаваха се сивкаво тъмни купчини, никому ненужни спомени от изгорели къщи. Някъде нещо забръмча, отначало едва доловимо, после и по-ясно. Той се прикри в близък храст, приклекна, почти прилегна, но искаше да вижда. От това, което някога е било село, излизаше кола. Преклонно старият Иш се движеше неочаквано стабилно, дори може да се каже безшумно. Видя познатата баничарка, лека товарна кола, с която някога разкарваха хляб, закуски и други храни. С древната си съветска проходимост беше изключително удобна за тези пътища. Колата излезе от селището и пое на север към Припят. Тази среща дойде много на време за него. Научи, че тук има обитатели. Един-два пъти седмично през някои села при самонастанилите се в зоната на отчуждение жители идваха товарни коли и караха продукти, поща, пенсии, някъде минаваше и фелчер. Знаеше историята на тези селени, вече малцина. Някои се върнали скоро след трагедията в Чернобил и евакуацията, други по-късно. А имало и такива, които се укрили и въобще не напуснали домовете си. Обикновено са били по-възрастни, искали тук да живеят и тук да преминат отвъд. Трисетина години по-късно, повечето вече ги нямаше на света. Но други още се държаха здраво за земята. Заселваха се и хора, които не са тук. Никой не можеше да каже колко са днес жителите в зоната. 200, 300, 500. Техният свят отвън изглеждаше странен, страшен, а често и налудничев. Колата отмина, той изчака десетина минути и навлезе сред къщи руини. Намери площада на някогашната стечанка, Две, три полуразрушени сгради, забравили отдавна времето, когато тук е имало живот. Така и с паметта на човека, помисли си, и затова я е укрепва с знаци и паметници. Стоеше пред един от тях, поставен кой знае кога след голямата война. Стотици имена, да си спомним за всички поименно, да си спомним смъка за своите, нужно не на умрелите, а на живите, днес тук нямаше кой да си спомня. Тръгна по образлия с какво ли не селски път. По някои от буйните храсти наоколо вече зеленееха малки плодчета. От полето трудно се виждаше надалеч. Трябваше да се качи някъде на високо, за да огледа, да потърси знаци за живот, движение, земеделски градини. Иначе щеше да обикаля дълго. Следите от автомобила нямаше да го отведат до никъде, тъй като се губеха през тревите. Тогава съзря високото изсъхнало дърво, с примитивна, но здрава дървена стълба по ствола. Горе в нейния край на 4-5 метра височина, здраво стоеше причудлив дървен цилиндър, обгърнал стъблото. Той имаше правоъгълен отвор. Опасваха го много дебела тел и метални ленти. Сети се, че това е кошер, правен от човек. Пчели не се виждаха, нито се чуваше жужене. Реши да рискува. Свали раницата и се заискачва по стълбата. Тя стоеше здраво, спеченото от времето дърво приличаше на желязо. Покачваше се бавно, не чуваше никакъв звук от котията. Стигна до кошера и се увери, че е празен, огледа наоколо, доколкото стволът му позволяваше. Хоризонтът тук се разширяваше. На 200-300 метра тънко димеше комин, ниско в двор, чиято дървена ограда ясно се виждаше. Край къщата минаваше тесен път. Пушекът сигурно идваше от печка или огнище в двора, където хората си готвеха. За полицая в момента беше по-важно да огледа край дома, и да види има ли наблизо до него къщи. Имаше две, едната с срутен покрив, а другата нереално запазена. Запомни пътя, по който трябваше да мине, за да стигне до втората къща. Ако там не живее никой, щеше да е удобно място за наблюдение. Трябваше да знае колко и какви хора населяват дома с огнището, има ли други в селото. Не искаше да се разкрива, без да е подготвен. Знаеше, че го търсят. А срещите с хора тук му трябваха много за неговото разследване. Някъде наблизо се намираше гробът на Тимур. Къщата, от която щеше тайно да наблюдава, очевидно не се обитаваше. От всякъде опасваха полухрасти и полуцветя. Тук те растяха зелени и сочни, макар и през август. От времето, когато пристигна в припят доста поваля, а знаеше, че районът си е дъждовен. Промъкна се до селската хижа така, че да не оттъпква зеленината. Знаеше, че който и да живее отсреща е изострил усета на самотно животно – което трябва да опази своето леговище. Обиколи дома и се върна при входа му. На две хълки висеше тежък ръждясъл катинар. Стоеше отключен, както и самата врата. Изглежда тук човек е влизал поне преди няколко години. По-скоро приличаше на къща от малко градче, на един етаж, боядисана някога в бяло и синьо и покрита с ламарини. Запазените стъкла на прозорците си вееха замърсени, ограденото предверие на входа гледаше красиво издадено към портата и придаваше по-скоро облик на крайградска вила. Над проста по билото се подаваше странна малка кула. Таванска стайчка на покрива. Приличаше на наблюдателница и той го запомни. Между външната врата и портата растеше огромен орех с масивен ствол и клони, надвесени над ламаринената стряха. Изглеждаше стабилен и жизнен, но ако паднеше към къщата, мощната му корона щеше да я сравни с земята. Това вече нямаше никакво значение. Влезе, видя, че вандалите по някаква причина са минали само набързо. Вътре му се стори също доста запазено. Може би до преди години някой е живял тук, почувства се неудобно, като някой, който идва на гости, а е изпреварил домакините. Или те скрити го гледаха от някъде и искаха да отсъдят, що за човек е, дали да го допуснат в дома си или не знаеше, че много, много отдавна ги няма и все пак се притесняваше от тях. В дома всичко съществуваше застинало неподвижно, но реално, живо и чисто. Нямаше на трупа на прах и той се попита дали все пак не живее някой. Съобрази, че добре направените прозорци стояха здраво затворени. Нямаше движение, та да се образува прах. И да е имало, той вече е отаен, невидимо прилепнал и притихнал стаята, в която влезе, е служила за спалня. Двата кривата, един до друг под тъгъл, привлякоха погледа му с избеляващите, но все още ярки червени цветя на постелката. Върху покривките на акуратно оправените легла напреки лежаха сгънати две полстарели, но топли от В груба дървена рамка на почти цялата стена се простираше карта на Съветския съюз. Кой и защо е печатал огромни карти? Дори за училищен кабинет по география размерът е доста голям въгъла картата се срещаше с поизбледняла штампа на другата стена. Ковьорче с полупустиня, дървета и камила сред тях. Далечната излющена планина му припомни нещо от миналото. Лятната вакансия прекарваше при баба и дядо в малко пред планинско градче с стари, запазени къщи и красиви дворове. Повечето от хлапетата все още имаха златната възможност за волно лято. Още живееха хора и по селата след време къщите им опустяха обезлюдени през лятото играеше с сестра си и братовчедите, макар и по-трудно общуваха с местните деца, идваха и родителите му за някоя седмица. От малък обичаше да наблюдава и запомня. Но не само за това помнеше подробно, а защото всичко наоколо се запечатваше в съзнанието му. Различно, необичайно, ново, загадъчно. Баба и дядо много-много не придиреха къде децата се пъхат, имаше няколко забранени места, върницата, градината с краставиците и доматите, кошерите, стаята на чичо му и мивката долу, където той се бръснеше, шкафчето на баба, в което тя държеше сладкото, бонбоните и красиво шишенце ликьор. И до днес помнеше всяко кътче, всеки предмет, усещаше светлината им. Тяхната миризма на удивително лесно и достъпно място откри и съкровища на своята фантазия. Списания на Чичо си от минали години, Потънал в прах кларнет на дядо и малък, много стар апарат за прожектиране на кино, който се задвижваше с ръчка и се осветяваше отвътре със свещ. До него се въргаляха и разкъсани парчета лента от онази, която въртяха в кината. От тате научи, че някога той и другарите му правили ракети от лентата. Дори опита да я запали, но тази не гореше. Израсна, стана на 24 когато най-близките другари на висшия партиен ръководител го свалиха като първи секретар и го пенсионираха. Започна промяната. Още на другия ден, в 12 часа по радиото се чу «Дами и господа, добър ден!» Макар и млад, тогава той забеляза, че замяната на другари с «Господа» е изумително бърза и някак ловка. Сигурно момчетата в студиото са предусещали бъдещето. Или са го знаели? Това бъдеще започна с глад, спекула и насилие. На кръгла маса се събираха мъже и жени, момчета и момичета, облечени в груби половери, за да се разграничат от хората на властта и да й се противопоставят. Само след година две смениха половерите с луксозни костюми, скъпи вратовръзки и часовници от картия нагоре. Така нагласиха нещата, че неизменно ги носеха и подновяваха десетки години след това в Народното събрание, Министерския съвет, в бордове на предприятия, в комитети, партийни централи, на конгреси, форуми и телевизионни дебати. Други момчета влизаха в кварталното магазинче, започваха да си играят с нож в ръка и два пъти в месеца вземаха от собственика определената от тях сума. Без бавене заиграха и на доста поедро. В полицията цареше бъркотия, вътрешно преследване, демонстрация на активност и неизменно съобразяване с властта. По служебните кабини на път на полиция се появяваха списъци с номерата на автомобили, чието собственици не трябва да бъдат спирани. Ролекс и Къртие започнаха да носят и полицейски началници, естествено не когато са в униформа. Дядо му умря, баба му доста остаря. Живееше си в старата къща с декър и половина двор. Градчето се намираше след красива природа, на час път от столицата. Законите на джунглата скоро се настаниха и в него. Но местните злосторници с най-различни социални лица никога не забравяха, че нагоре, извън малкия град, имаше по-силни от тях и още по-силни и несравнимо силни. Един от най-силните хареса градчето и за кратко време изкупи 20 декара земя и къщи, за да си направи имение с палати, басейни, лозя и винарна. Макар и ако оградена, по-голямата част от земята се водеше земеделска, за да може да се вземат пари от държавата а по-късно и от Европа. Къщата на баба му обаче стоеше точно в единия ъгъл на имението и пречеше то да се уедри. Нарушаваше хармонията на едрия собственик, не го оставяше на мира. Първо започна турмоз към баба му не открито, не грубо, но достатъчно гадно, че жената да усети страх там, където е прекарала целия си живот. Той се обърна неофициално към колеги в районната полиция. Те му отговориха, че им трябват доказателства, случай, Свидетели. Адвокатът на собственика му предложи доста пари, отговори им, че за него е стар семейен имот, че ще строи нова къща и ще го ползва. Предложиха му още повече пари. Отказа. Вандалски ограбиха и опустошиха апартамента му в столицата. Колегите положиха много усилия, искрено се постараха, но всички в страната знаеха, че такива кражби и погроми не се разкриват. Насочи ги към съседите собственици в градчето но полицаите приятелски го попитаха. Ако самият той се хване, ще може ли само по този адрес да свърши нещо? Не би могъл. Старите милиционерски полицейски номера вече не минаваха пред силата на парите и аргументите на куршумите. Нямаше полиция, нямаше защита, нямаше право. Баба му дойде в столицата за преглед при лекари. Къщата в малкия град се запали и изгоря. Неизвестни лица жестоко пребиха един от съседите там, Сигурно е видял нещо и продумал някъде. Пожарният следовател установи, че причината е късо съединение в остарялата електрическа мрежа. Два месеца по-късно им продаде обгорелия двор на доста ниска цена. Колегите му казваха, че не е имал късмет, попадайки в тези обстоятелства. Вече гледаха само американски филми, нямаше други, и знаеха, че е попаднал в неподходящ момент на неподходящо място. Той стоеше в чуждата украинска къща гледаше планината на ефтината картина и усещаше миризмата на трендафил в къщата на баба и дядо. В спалнята под ковьорчето на тънка връвчица висеше жълтеникаво накъдрено дантелено перденце. То не закриваше нищо, стоеше на стената самодостатъчно и опиянено от красотата на заострените си долни краища и стилизираните слънчогледи върху тях. Още маса, лампа на нея и библейски пресъхнала китка, неразпознаваема вече билка, окачена високо в един от тъглите. Емоциите от влизането вече изтиваха. Имаше задача, цел и начини за постигането й. Премина в широка кухня, където някога са прекарвали дните си. Тя гледаше към съседния обитаем дом. На прозореца висяха същите дантелени перденца, вече сложени на място. Тук там времето ги беше прояло и през дубките можеше да наблюдава без да го виждат. Само трябваше да не докосва дантелите и по никакъв начин да не ги разклаща. Щеше да се издаде. Не влезе отново в спалнята. Намери дървено легло в малка чиста стая с високи датава на рафтове. Сигурно тук съдържали плодове и продукти, а и някой гост е преспивал. От стаичката се виждаше пътя. 20 и 21 ден. Вече два дни наблюдаваше от срещния двор, приседнал върху дебелите дъски на стол, който може и да помни Октомврийската революция. Отсреща живееха в здрава селска къща, изградена от дебели кръгли гради, които на аглите се кръстосваха и красиво излизаха педя напред. Забеляза, че в отношението към дома се искали да бъдат различни. Нямаше го синият цвят от полесието, а прозорците баха боядисани в бяло, в съгласие с тъмното дърво. Покривът сивееше покрит с слама, старателно плътно подредена. Сред сламата се виждаха и отрязани стръкове водна тръстика. Входната врата на отсрещната къща беше от другата страна. Оградата някога е била здрава, макар и скриви, непочистени от кората дъски. Сега през метри, отвън я подпираха дебели гради, явно взети от разрушени къщи. Виждаше се дворът с тухлена камина, която по цял ден димеше силно или слабо. Край нея шеташе стопанката, около 75 годишна, неизменно облечена, въпреки лятото, с тъмна кафяво-червена плетена жилетка не се забраждаше, но кърпата й винаги стоеше вързана на врата. Макар и отдалече, личеше, че някога е била хубава жена. Той можеше и да греши за възрастта, тъй като селото състарява, а животът тук не създава дълголетници. Оранжева котка миткаше навсякъде. Край огнището кълвяха кокошки, като избягваха жоженето въгъла на двора. Там три двуметрови дънера се издигаха издълбани и превърнати в челни кошери. Върху тях големи парчета ламарина и накъдрени азбестови плочи образуваха общ наклонен покрив, по който се стича дъждът. Мъжът неизменно седеше в старо плетено кресло, заслано с вехто бозово одеяло. Старец, над 80, кой знае на колко. Пред обед бабата вадеше креслото от разкривения навес, после довеждаше дядото, който едвам се влачеше с ситни приплъзващи стъпки личеше, че се задъхва, че болестта изцежда последните му сили. Въпреки това, мъжът по цел ден действаше нещо на място, макар бавно и несигурно. До последния дъх ръцете му щяха да правят това, което са вършили цял живот – да работят. Винаги седеше облечен с дебел груб панталон, по изтъркана ватенка и странен каскет, който никак не подхождаше на дрехите му. Носеше гумени галоши, захванати отгоре, с тясна каишка. Жената изглеждаше жилава, Работлива, но се движеше бавно и с усилие. Тя вършеше какво ли не по двора, режеше нещо на дървена масичка, покрита с шарени хартии. Отдалече му се стори, че на тях са отпечатани човешки лица. Сипваше вода в тъмни съдове, слагаше нарязаното и ги пъхаше в дворната камина. Веднъж дневно излизаше и се връщаше с наръч сухи клони на гърба. Първият ден носеше и кошница, сигурно е търсила гъби. Задпредето виждаше само движение, без израженията и без зачува нищо. Въпреки това усещаше, че двамата са спокойни и ведри хора, които общуваха кротко и някак равно един с друг. Това не пречеше на бабата често да вдига шум и да размахва ръце към несмотимия старец. 22 и ден. Наблюдаваше вече трети ден. Не се чувстваше сигурен, не искаше да затрива всичко с припрени действия. Смяташе, че е още рано да потърси връзка. Храната обаче привърши. По обед излезе отзад, скрит от къщата, за да огледа, има ли гъби наоколо. Познаваше само един-два вида. Трябваше му вода и каквото и да е да отоли глада. Като школници в полицейската академия се гордееха с полевите занятия, в които ги учеха как да оцеляват само с две голи ръце нож и връзки за обувки. Ловяха птици. Дребни животни, змии, търсеха плодове, корени, гъби. Не намери нищо, прибра само нейлоновия плик, който вчера върза за голямо листо на растение в двора. Полюшваше се около половин литър вода, събрана от нощния дъждец. Влезе в къщата тихо и предпазливо, отръска вече доста замърсените камуфлажни дрехи и прекрачи прага на кухнята да пресипе водата. На стола до масата спокойно седеше бабата, неговата съседка гледаше го внимателно, но без страх. Смела жена. На дървената пейка до нея стихнало, лежеше топорче с дълга дръжка. Той не се сепна, само се ядоса. Много се ядоса. Ловкият опитен полицай. Но знаеше каква сила е да пазиш дома си. Стоеше на прага и държеше непохватно, но здраво, откъснат от двора огромен цвят, бледо лилава хортензия. Тя проблясваше мокра, от цвета се сипеха капчици. Докато двамата се гледаха изучаващо, той постави цветето на руската печка, далече от бабата. Поизмокрен, седна тежко на ниска пейка до вратата, където през зимата са свалили ботушите и слагали домашни обувки. Реши, че най-добрата тактика е да се държи открито. Поздрави на руски, тя заговори на смесица от украински и руски. Разбираха се бавно и трудно, често повтаряха думите или търсеха други. Взе пак заговориха. В началото тя не попита нищо. Той първо я успокояваше, че не е укриващ се в зоната, а идва от друга държава да види припят. Извади документите си и ги постави бавно на края на масата, след което се върна на мястото си. Жената бръкна бавно в долния джоб на плетената жилетка и взе изненадващо модерни очила, сложени в също така модна котийка. Може би и доста по-млади роднини я навестяват. Бабата четеше внимателно, връщаше се в опит да проумее нещо с личната му карта, в ръка, тя го поглеждаше, както може би я виждала някога на някое летище. Косите, очите, брадичката, формата на лицето. Топорът ти лежеше на една ръка разстояние. Свърши и пробута книжата обратно до ръба на масата. Той гледаше ръцете и груби, старчески, но красиво издължени. Тя се обърна леко, без да сваля очи от мъжа и взе от купчината прашни стъклари на земята въгъла буркан, стеснен горе, и от бледо зеленикаво стъкло. Докато мълчеше, тя се надигна, взе цветето от камината и го сложи в буркана на средата на масата. Две-три капки зачакаха да се отронят на покривката. Чак тогава жената го попита какво наистина прави тук. Започна да й разказва, че е полицай-пенсионер, че разследва един случай. А защо чак тук? Бабата се държеше открито в своето неверие. В стаята пробяга едва доловима сянка – като на бяла стена при слънчево затъмнение. Двамата едновременно се обърнаха към прозореца. Зад стъклото стоеше и тежко дишаше старецът. Виждаше се под тапо лицето му и как опитва да я избърше със странния си лилав каскет, доста запазен, но с множество нелепи гънки. Така ушит. Украсяваха го изсипани по него букви. По-късно полицаят видя, че са ей, ари, уай". В лявата си ръка украинецът държеше стара бойна пушка от времето на Отечествената война. Бабата скочи, замаха към полицая и извика. Помагай, този проклет луд старец. Или нещо подобно. Двамата изскочиха навън и подхванаха мъжа от двете страни. Той вече политаше да падне изнемощял. Виждаше се, че нездраво слабите му крака не го държаха. Внесоха го в стаята. Пушката остана вън до перваза. Пребледнял, старецът дишаше тежко, Краката му съвсем отказаха. Положиха го върху малкия кухненски одър, с две възглавници под главата. Точно над него стоеше окачено старо кандило с икона на Богородица и младенеца. Фитилът пред иконата от десетки години не беше отправил молба към небето. Възрастният мъж с усилие се мъчеше очите му да бъдат широко отворени и не сваляше поглед от полицая. На българина му се стори, че онзи го гледа по-скоро приветливо. Бабата приседна на одера наведе се и заприказва тихо нещо на украински. Той не знаеше думите, но по тона тя явно се караше на мъжа си, че е дошъл и му разказваше за паспорта и разговора. Болният дишаше тежко и скриптене. Не говореше, но тъмното му лице издаваше смесица от чувства, които полицаят не можеше да разчете. Можеше само да прецени, че самият той е връхлетял тук като тежък камък в отдавна неподвижни води. Чужденецът усети, че също се задъхва. Резките действия през последните минути го изтощиха. Напоследък това често се случваше, знаеше, че ще бъде още по-зле. Главата му бочеше, погледът се раздвояваше, имаше чувството, че плува в гъсти, неприятни и застрашаващи потоци. Не искаше да плаши хората пък и старецът изглеждаше все по-зле, но другите го забелязаха, каза по-скоро с жестове. Нищо ми няма, скоро ще се оправя, а си помисли. Само да не почне кризата на лудостта тук на някои места има връзка и селените ползват мобилни телефони. Всичко ще пропадне, не искаше да го хванат, имаше още работа. Започна да потъва в бездна, отначало стремглаво и опасно, после бавно и сладостно, като при бялата смърт. Загуби съзнание. Измина час. След като се посуети край двамата, старата жилава украинка отново седеше кротко до масата. Привързала спретнато кърпата на главата си, Жената се заслушваше в тяхното дишане. Мъжете спяха, единият на одара, другият въгъла на пода. По някое време пъхна под главата на госта старо, но чисто черже. Единственото нещо, което можеше да прави, е да чака. Пръв се пробуди мъжът и огледа първо неразбиращо стаята. Бавно съзнанието му просветваше и дори опита да се надигне. Жена му го спря. Седна до него, поизбърса лицето му с чиста кърпа от джоба си, и сложи ръка върху лакътя му. Разговаряха доста бавно и спокойно. Само от време на време бабата се присещаше и не пропускаше да го кори, че е дошъл сам. Изплашил се за нея, искал да я защитава. Навън вече просветваше, облаците се разнасяха. Полицаят сънуваше, че както се гледат един други, двамата със стареца стават по-млади и по-млади. Променени вече в юноши, тичаха край река, за която знаеха, че няма нито извор, нито устие смееха се и скочиха да се къпят. Потъваха с радост все по-надолу. Водата изчезна, летяха в безкрайна бездна, озарена от милиарди светулки наоколо. Вече не падаха, спускаха се бавно и спокойно към същност, щастлива и вълнуваща. Не искаше да се събужда, но натрапен тежък свят го тегляше, насила го изтръгваше от съня. Откъде идваше този енергия, от Вселената или от главата му, сгънат въгъла на пода, бавно се върна в стаята, бавно влезе отново при далечните непознати, бавно образът на хортензията го подсети за минало, настояще и бъдеще. Отвори очи, раздвижи се и седна. После припълзя до раницата наблизо и извади шише вода. Като у дома си, бабата бръкна зад остъклената вратичка на шкафчето и сложи на масата две дебели прозрачни чаши. Вратичките също имаха дантелени завески на тънка връвчица, забодена в двата края с кабърчета възрастният отпи и тихо попита защо не е самогон. Проклет старец! Само той ти липсва, полицаят взе подадената чаша и благодари. Бавно изплуваше от мъглата на припадъка. За пръв път му се случваше така да загуби съзнание. Винаги има първи път. Първата любов дори не беше момиче от училищните му мечти. По-скоро такова, за каквото го съветваше майка му. И да намериш момиче, което. Интересно, че му сочеше колко да е високо, как да изглежда каква коса да има, а не казваше каква да бъде по поведение, характер и душа. Дори сега още се опитваше да си обясни това. Дали същността и на майка и продължителка на рода подсъзнателно я караше да търси жена, с която синът и ще създаде най-добро поколение. С първата любов, така и не продължиха рода, и, слава Богу, както споменаваха всеки месец. Спомни си я средно висока, мургава и със също така средни форми. Сега отново се сети за нея с ведро чувство, но в никакъв случай с любов. Разделиха се, защото и двамата изневериха един на друг в една и съща седмица. И двамата твърдяха категорично, че другият е поступил нечесно. Тя учеше медицина, той в школата на МВР. Втората любов стана първата, при която той се бореше за жена. Воюваше дори. Малка, руса и слабичка, тя имаше изумителната енергия да комбинира, да послъгва и най-вече, да му се изплъзва, когато се запознаваха, а и по-късно. Обичаше я силно и глупаво. Радваше и се, десетина години по-малка, много-много млада. Кой знае защо родителите й беснееха от тази връзка, но и тя, и той много не ги забелязваха. Живееха крайно близки, обвити със спокойно взаимно доверие до момента, когато той започна работа. Не всяка жена е родена да живее с офицер без график и работно време. Тя си отиде, той не виждаше смисъл да се бори срещу това, а може би, въпреки своите 30 години, нямаше сили. Третата любов оприличи на взрив. Каква е видя тогава? От първата вечер, когато се срещнаха на някакъв купон, тя остана за него красива, сексапилна, занимателна, интригуваща, интелигентна, възпитана, умна, начетена, знаеше как да се облича, да се държи с хората, знаеше кога да заговори и кога да спре, гледаше изумително привличащо. Спря до тук, трябваше да изрежда кой знае още колко. Живяха заедно, може би, година. Доста от първите усещания за нея по-късно потвърждаваше все по-рядко, някой вече не споменаваше. Обичаха се твърде мъдро и спокойно за своите годините. Тя беше с няколко месеца по-голяма от него. Когато забременя, решиха да се оженят. Тук дойде сюрпризът. наследен от стари времена, при назначаването си подписа декларация, че може да сключи граждански брак само след разрешението на служебните си началници. Не дадоха съгласие. Знаеше, че и това се случва след задължителната проверка на бъдещия брачен партньор. Тогава за пръв път видя системите. Не само полицейската, а всяка от многото системи, в които е вплетен. Не издържаха заедно. Тя гледаше детето сама, после се омъжи чак по-късно доби информация, че проверката е открила стари нейни дребни прегрешения с наркотици. Четвъртата любов стана и последната. Обичаха се, искаха да живеят заедно. И тя работеше в системата и скоро им разрешиха да сключат брак. Чернокоса, първата брюнетка в живота му, красива и свясна. И добре живееха. Гледаха две деца. Споделяха тревогите, че в службата някои искат да го компрометират, но не говориха много за това, и двамата бяха полицай. Всичко се срина, когато го обвиниха, че когато гореше партийният дом, от него е откраднал куфарче с пари, скрито в някакво бюро. Сториха го, за да го избутат от службата и да заемат неговото място, а и не беше удобен. Ако враговете сред колегите му успееха да скалъпят интригата, щяха да го уволнят. А в полицията умееха това. Малко по малко, но за кратко време бракът се разклати. Дали тя се изплаши за собственото бъдеще в професията? Дали той искаше да я спаси от унижение? Дали той искаше да е свободен извън полицията и да заработи за другите? Дали тя искаше да го освободи? Поискаха развод. Този път в службите им не следваха декларации и проверки. Открито и категорично им съобщиха по-отделно, че развод няма да получат. Отлично знаеха как става това. За втори път системата решаваше най-интимните му лични въпроси. Забраната за женитба и забраната за развод оформяха две скоби в изреченията на неговия живот, които ограждаха най-святото – свободата на избор. Разделиха се, помагаха си за децата, но вече не образуваха едно. Шегите на двамата старци от зоната го заразиха и той се запита, кое е по-важно – първият път или последният път. За едното се знаеше, че е първо, а за другото нямаше сигурност, че е последно. Жената и мъжът отново и упорито търсеха потвърждение, че той не е опасен и питаха страшна ли е болестта му. Той повтори същото, което каза преди час, че тук търси истината за една история. Тогава спомена Тимур Ростинов. Това определено въздейства на двамата от среща. Видя, че изпитват смесени, но живи чувства. Името показа, че гостът не скита ей така в изоставеното село, а настина има своя задача. Това ги успокои някак, че не е опасен. Знаеха много за Тимур, както и че вече няма кой да търси гроба му с лоши намерения. Освен това, двамата местни имаха основания да са извънредно внимателни, когато се говори за покойния. За сега премълчаха, само потвърдиха, че Тимур е погребан тук. Описаха му и къде е гробището. За болестта излага, не е болен, малко е уморен и смутен, че са го открили – както и притеснен от състоянието на стареца. Помоли за храна и вода, като им плати. Съгласиха се, жената взе банкнотите и обеща да му донесе, но не искаше той да отива в къщата им. С една ръка тя здраво хвана мъжа си през кръста, с другата се придържаше тук-там по пътя към дома, преметнала през главата си пушката. Старецът едва млачеше краката си. След половин час бабата се върна с плетено кошче храна, увита в стария фиши намерила ги в разрушения културен клуб. Тръгна си, а полицаят разгъваше едно по едно парчетата хартия и редеше афиша като детски пъзел. Филмът се казваше «Бялата роза на безсмъртието» на преден план, с оптимизъм се усмихваше млада хубавица, а зад нея момък с черна тюбетейка я гледаше смутен и с неясни чувства. После зави отново храната. 23-ти ден. Събуди се рано, още в края на нощта. Пак щеше да вали. Безпокоеше се съседите да не го издадат, макар че не вярваше в това. Искаше да научи още от тях, а не знаеше дали ще проговорят. След час пое към гробището под ситния мокрещ дъжд. Помнеше опътванията от вчера и въпреки това за малко се обърка. Наложи се дори да се върне до къщата, за да тръгне отново в правилната посока. Кой знае защо гробището се намираше далече от селото и трябваше да върви около половин час вече не се виждаха изоставени къщи. Нито здрави, нито порутени, нито изгорели. Както винаги се движеше внимателно. Нямаше път, нямаше пътека, само треви, шубраци и пепелява мокра пръст. Край няколко мощни дървета мина, през широка поляна, по която предцъфтяваха ниски летни билки. Насред тревясалото петно съзря стара детска количка с малки колела и прибран назад сенник, пълна с дърва за огрев, отдавна плесенясали и кухи. От канапите, с които са вързали на ръча, белееха само полепнали по кората и вички. Искаше да проникне през времето и да научи какво се е случило на собственика. Изоставил товара, но не можеше. Представи си селска мъжка фигура и тя му се мерна край количката. Знаеше, че не е истина, защото главата му отново почваше да приматнява. По земята на хората, преселили се във вечното имаше само тук-там стръкове трева. Останалото се изпъваше голо, сит на пръст, по-скоро прах, сивкава и спепелена. Тя не поемаше небесната вода и малкото гробище изглеждаше като водно огледало, в което се отразяваха кръстовете. Те стояха един до друг, толкова различни, дървени, с три хоризонтални отсечки, едната от които наклонена, прости железни кръстове от дебели тръби, край оградени сламари на гробове. Метални кръстове с десетки орнаменти, които се извиваха още от земята. А под нея беше едно и също. От снимката на момчетата Сталкери помнеше гроба на Тимур. Сега стоеше пред него голям кръст с две дебели препечени от времето греди и надпис върху закована дървена табела, килнала се на една страна. Остинов с големи букви, под които по-ситно Тимур Петрович и двете години на живота свързани с нищожна чертичка под водоравната част на кръста, висеше голяма изкуствена борова клонка с разцъфнал едър бледо-червен екзотичен цвят. От всичко това се стичаше дъждовната вода, като отвесна призрачна надгробна плоча. И този кръст имаше три дубки от куршуми. Тръгна си под дъжда, който вече ставаше на прах, беше решен повече да не стъпи тук, но да научи повече от старците. Остави това за следващия ден. През нощта преспав малката кула на покрива в къщата, за да може, ако някой дойде, да бяга по клоните на близкото дърво, колкото и да е опасно от мокрото. Ако пристигнаха полицаи или военни, едва ли щеше да избяга, но не губеше нищо да опита. Все едно, за този чужд, края в най-черния списък, в просъница дочу глас и скочи към прозореца, още неразбуден. Навън не разговаряха, гласът не беше мъжки. Досети се веднага. Бабата стоеше между двете къщи, заметната си избелял брезент и го викаше, без да помръдва тялото и ръцете си. Викаше го спокойно, но за нещо тревожно. Припряно сложи и върза обувките. Не слезе обаче през къщата, а мина отвън по дървото. Намокри се, но се страхуваше от засада. Постоя скрит, като се оглеждаше и заслушваше. Бабата спря за малко да си почине и отново завика. Тогава отиде при нея. Старецът бил много зле. Влезе за пръв път в дома им, стара селска къща, доста повехнала, но чиста. Мъжът трепереше за вид на кревата, с ватена риза, полуседнал, подпрян от няколко възглавници. Едвам дишаше. Гостът попита как да им помогне, но нямаше с какво. Достатъчно било присъствието му, за да е по-спокойна и да дават кораж на болния. Жената предусещаше най-страшното, но слава богу старецът малко по малко започна да се свестява – Макар да оставаше много зле. Поприказваха за разни неща, да не стоят, ей така. Повече говореше тя, полицаят тук-там питаше, старецът прошепваше по нещо през тежкото хриптене на дъха си. Разговаряха за така наречените самосели, хората, които въпреки забраната се върнали да живеят в домовете си, също като двамата тук. За това, че повечето вече ги няма на земята. За избора как да живееш и за преживяването в заразената зона за пчелите и пчеларството. Селяни над смята за грях, за лови рояците. Пчелата е волна Божа твар. Да я насилваше греховно, говореха за това, че тук всички успяват сами, не искат нищо от държавата и нищо не й дават. Завръзката с един-двама близки, които идват рядко за позволените пет дни. За това дали е опасно? Радиацията не се вижда и не се чува. Котката донася котенцата, много и нормални. Болестите идват от староста, не попитаха нищо за него и страната му. Всичко извън стечанка приемаха за друг континент, чужда планета, нещо нереално и отвлечено, което не ги интересува. Тук, в живата рана на полесието, съществуваше единствения цвят. Старецът се унесе в дрямка леко успокоен и жената настоя полицаят да си тръгне. 24. ден. Когато утрото просветваше, видя спуснат черен плат на прозореца от среща. Отиде в къщата. Старецът лежеше мъртъв, тялото му изтиваше и се втвърдяваше. Миришеше на силен спирт, примесен с ароматна билка. Жената беше почистила мъртвеца. Заедно го облякоха в полстарял костюм. Тя заведе чужденецът до барака, в чието дъно под стари черги стоеше под прян дървен ковчег, груб, но завършен. Старецът сам го правил, в окраина било така. Внесоха го в стаята положиха мъжа и седнаха до ковчега. Навън притъмня от облак някакъв, вътре примигваше бледото кандилце. Жената каза, че така трябва да побъбрят край умрелия, да не е сам. Извади шише самогон, наляв две чаши, преляха на дървения пот и отпиха. Бабата пое по-голяма глътка. Посред другото той попита жената за Тимур и простреляния му кръст. Разказа му всичко. Знаеше, че е все едно. От днес тя остава последния жител на стечанка. Убили Тимур тук, край селото, през 1992 година. Били с тежък автомобил, отбили край пътя, застреляли го и отпътували. Следите от гуми показали това. Тогава в стечанка ли шестима, повечето старци. Тя и покойният дядо били над 50-те. Познавали се добре, решили да го погребат, без да имат разправи и с властта и с убийците. Били смутни, опасни времена. В джобовете намерили документите му, знаели отдавна, че е от припятската милиция. Говорило се, още при Съветския съюз, че в това управление вършили лоши неща, ровели и обирали домовете на евакуираните. Така ли е? Бабата не знаеше. Тя излезе от стаята, забави се 5-10 минути и се върна с малка буклучава турбичка, вързана с тънка връвчица и набита с мръсен дървен прах. Той предположи, че пакетчето е седяло забутано в шкаф или под някоя набраздена от дървояди дъска. Главата му започна да се помрачава и да тътне. За кой ли път се обърна право срещу себе си и заповяда? Не сега, не сега, не сега! В турбичката се криеха документите на Тимур Гостинов паспорт, служебна карта, на която изрично пишеше, че е пенсиониран офицер от милицията и запечатан малък плик за писмо. Вземи ги. Искам да се отърва от спомена. Също ме е страх, че някой може да дойде да ги търси. Нищо, че онези години са далече. От нощес вече за всичко ме е страх, няма да издържа сама. Ние сме християни, не можехме да изгорим това, щеше да е грях. Хората знаеха и в припят, и по селата, че Тимур е честен човек. Тя говореше на госта бавно и спокойно, но гърбом към него, изправена пред иконата и над своя мъж. Моля те да го погребем. Тук погребваме сутрин. Трябва да сторим това. Никой няма да мине през селото още седмица. Не може да държим стареца. Ще помогнеш ли? Вече се обърна към полицая, който още държеше, някак непохватно, турбичката в ръце. Той стана и се прекръсти. Утрото се разтвори светло и топло. Полицаят се разрови и стопанските навеси на къщата, в която се беше подслонил и измъкна дървената лига с две колела доста по-голяма от количка, по-малка от каруца. Тук там имаше бяла плесен по нея, но изглеждаше здрава, нямаше да се разпадне. Все още се държеше и дебелият кожен каиш, който свързваше двете ритли за впряк. През портата на старците вкара количката до входната врата. Жената го чакаше на прага. Оттеглянето стария ремък оставяше черна ивица на гърдите върху куртката му. Изнесоха ковчега, вързаха го с дълго въже, качиха лопата и търнокоп и тръгнаха. Августовският ден обещаваше да бъде сух и горещ. Той бавно тегляше талигата с гърди и с ръце на каиша и дишаше тежко. Тя от време на време хвърляше напред шепа увесени семена. Приличаха на двамина от библейските разкази. Нямаше кой да ги види. Нямаше никой жив, може би само душите на предци, които вече чакат. Копа дълго, бабата помагаше колкото може. Макар и рано ставаше много топло, някак положиха ковчега и го заринаха. Жената запали две свещи и постоя, докато те се притеиха. Енергия започна да обладава полицая от мозъка и душата му се разлитаха хрумвания, проекти. Вече имаше опит и знаеше, че кризата скоро ще настъпи. Помоли жената да си тръгне, а той ще докара лигата. Подаде и половината си пари, тя ги взе, без никак да реагира. Пристегна черната си забратка, каза, че ще сложи кръст, Извади от джоба на роклята шишенце самогон и го даде на мъжа. Тръгна си. Когато жената се скри за дърветата, той усети отпадналост. Настроението му обаче вървеше нагоре, хрумванията му ставаха все повече и по-ценни. Смъка удържа да не заговори, знаеше, че трудно ще спре. Мина покрай трисетината гроба и спря пред табелата «Остинов Тимур Петрович». Никога не е бил толкова горд. На лицето му се появи полуосмивка, която казваше – бива ни и двамата в занаята, гробището го приемаше горещо, сухо и прашно. Водното огледало от миналия ден се бе превърнало в пясъчно праховита пустиня, сивкава и безлична. Спря до гроба под парещите слънчеви лъчи. Оправи дрехите си, сякаш да се приведе в опрятен вид. Заболо се някъде стрък, че шипка се откачи от ръкава му и падна върху сухата ситна пръст, като клонка от трънен венец. Стоеше неподвижно, по военно му изправен и говореше. Скачаше от тема на тема, от образ на образ, а някакво кътче от болното му съзнание излъчваше спокойна гордост и чувство за изпълнен дълг. За това и разказваше на Тимур. За дълга, за съмнението, за злия човешки гении и гения на доброто и справедливото. Дълго поясняваше, че знае какво е да си набеден, какво е подлост и колко е силна тя. Описваше пътя, който е минал, за да докаже невинността на Тимур, обсъждаше случайностите и късмета в разследването. Обяви, че знае как Тимур, вече като пенсионер, също е водил неофициално разследване тук, че в онези години е живял близо до Припят, предположи, че точно за това е застрелен. Без да се жалва, споделяше колко е трудна работата на кмета в град като Припят. Дълго обясняваше за литературата и нейната сила, за изкуството и неговата магия, разсъждаваше за предопределеността и съдбата. Непринудено сподели, че ако колегата му беше жив, с радост би пийнал с него и щяха да замезят. Че в днешния свят храната е тъпкана с вредна химия, но пък козметиката е само от витамини, минерали и разни полезни плодове. Размишляваше за полицейския занаят и още веднъж за мнителността и подозрението. Каза в очите му, че въпреки наученото от хората, все пак остава с доза съмнение към Тимур, но повечето факти му дават основание да го обяви за реабилитиран. А за себе си е горд, че е търсил и постигнал истината. Така си и представяше думата, когато я произнесе с главна буква Да изчистиш едно име. Обеща да пази бележката от плика при документите на убития, която кратко, но ясно описваше престъпната схема. По цялото му тяло се стичаше пот но не помръдна. Пред себе си виждаше Тимур, с лице като на снимката и паспорта, ту в униформа, ту цивилен. Дори зад колегата му се мярнаха жена и деца. Изчезваше и се появяваше, вляво, вдясно, насреща. Следеше го само с поглед. Изведнъж разумът му спря. Духът му толкова се изтощи, че полицаят имаше сили единствено да млъкне. Впрегна се в талигата така, сякаш го вършеше цял живот. Още не бе дошъл на себе си, но в проблясък почувства, че слабостта на тялото го смазва. Смазва го и тежката количка, че вече е в групата на уморените коне. Излезе от унеса чак на десетина метра от къщата. Вече сетивата му работеха. Вкарата лигата там, където я намери. Имаше ли смисъл да я връща? Кому беше нужна? Влезе и взе раницата си. На излизане спря пред спалнята, в която преди дни беше само надникнал. Отвори вратата, като да се извини на домакините сигурно за изчезнали. Сухата земя на гублена с камилата му напомни пръста на гробището. На картината боята опадваше на ситни люспи и пустинята ставаше още по-песъчлива. Затвори внимателно навсякъде. Не се обади повече на бабата. Пое към припят. До вечерта не успя да измине тези 20 на километра. Немощта му тежеше. Вече знаеше, че занапред ще бъде все така. Трябваше да спи на открито добре че нощта излъчваше топлината на горещия ден. Прислони се до стара бетонна штерна, в която някога са разтваряли син камък за лозята. Подпрял глава на раницата, гледаше небето, по което прелитаха огънчета на падащи звезди. Изпита нещо, което отдавна не беше усещал. Тага с нея потъваше в изтощението си, а наоколо пееха штурци, щастливи, че има кого да приспиват. 25-ти ден. Спад дълго. Слънцето се бе издигнало, вече нямаше роса, събуди го тихо, но остро жожене на пчели. Раницата му натежа, още докато я слагаше на гърба. Както се движеше, хапна от вече твърдия селски хляб с парче сирене. По обед пресичаше внимателно релсите край припят, движеха се влакове от Чернобил и натам. За разлика от вчера леко подухваше, с онази почти неусетна жилка хлад, която напомняше на отпуснатото в лятото тяло, че ще дойде и друго време не се върна в последната квартира до плувния басейн. Там някъде го заловиха. Качи се на третия етаж в доста висок жилищен блок, в началото на Лесе Украинка. По всички признаци, никой отдавана не беше влизал там. Апартаментът изглеждаше странен, без нито една мебел или вещ, чист, дори с неиздраскани стени. Външната врата, както навсякъде, зееше. Може би тук никога никой не се е настанявал, още от времето, когато са строили сградата. В кухнята не са вкарвани уреди, никъде нямаше нищо. Почувства се като брокер, който ще продава чисто нов апартамент. Прозорците го гледаха доста напукани, но парчетата стъкло си стояха на мястото. Насреща, през булеварда, се стелеше буйна гора, някога парк. Нима тук имаше друго, освен гора. Отдалечи се от прозореца, седна въгъла, но пред очите му пулсираше панорамата на града, то залята от слънцето на деня, то потънала в нощните светлини. Трудно си спомни причините, които го отклониха за десетина дни от припят, за който отговаряше, а имаше толкова работа. Последните дни виждаше някакви хора, но със своите съграждани не бе се срещал отдавна. Още утре трябваше да стори това. Днес се чувстваше изморен. Днес трябваше да реши програмата си и да планира своите действия. Завърши разследването можеше да се отдаде изцяло на града и днешните му хора. Унесе се в просъница. Спеше му се, не помнеше от кога не е спал. Тук нямаше дори креват. Стоеше му голо и пусто. Усети, че му липсват похитените от вандали стаи, разхвърлените буклуци и стръгнатите кабели, окапалите тапети и мазилки. Нима се е привързал към това, дребните сини цветчета върху хартията стояха здраво на стените, някак неподвластни на времето от една страна знаеше, че това е странно, от друга така трябваше да бъде в неговия град. И за това бе задължен да се труди. Всяка сложена тухла, всяка чешма навън, всеки жилищен блок, всеки завод, така да се поддържат, че да бъдат като нови, като нови, като спа непробудно до сутринта. Ако някой влезеше, едва ли щеше да се разбуди. Сънува идеалната любов. Не целувки, не флирт, нямаше телесност. Нямаше и чувства, Онези чувства на объркана възбуда, че говориш именно с нея, че тя се усмихва на среща ти, че изпращаш към нежната и същност вълни от най-финия етер, а те се преплитат с идващия към теб полах на нежен парфюм, смесен с неясни и несигурни обещания. Нямаше слова, нямаше допир, може би нямаше и образ на жена, дори и загатнат, дори като видение. Но тя се появи и той я позна, още като юноша, още като дете я търсеше, купнееше за нея, готов да я последва в безкрайността. Видя я, нея, идеалната любов, трепетната, безплътната. Гледаше щастлив, че най-после я срещна. А отдавна беше я беше забравил, престанал да я търси, не помнеше дори, че някога купнееше да я срещне. Времето, амбициите, безчувствието, егоизма, плътската сласт, малко по малко заринаха облика й, крехкото й естество, милата и душа. А дали някога е съществувала? Дали въобще някой я е виждал? Все едно. Този образ се губеше, затиснат под съборения бетон, тухли и мазилка, сривали се в душата му през годините. Безпокойството за припят започна да го буди, тревогата, че имаше много работа. Преваляше средата на нощта. Навън виеха сирени. Постоя на ръба на прозореца и заключи, че не са за него, насочени са другаде. Стоеше на границата между света на припятския кмет и реалността, в която трябваше да оцелее. Полицаите вдигат толкова шум, а нямаше защо да го правят, освен ако не са попаднали на някой упорит беглец, когато трябваше да изплашат и объркат. Не сваляше очи от ставащото вън, макар че в тъмното не се виждаше много. Пристигнаха още два автомобила, този път на военните, вероятно на елитни части. Ставаше лошо, много лошо събраха се доста хора и можеха да оградят наоколо, а той да попадне в обсега на хайката. Не забеляза някой да води полицейско куче, щеше да бъде крайно опасно. Трескаво решаваше какво да прави, доколкото му позволяваха физическата слабост и унесат от съня. Да се качва и крие нагоре няма смисъл. Ако вляза тук, щяха да открият следи и щяха да го намерят където и да е в сградата. Ако тръгне да се измъква, опитните мъже биха го надушили, реши да слезе на първия етаж и да опита да бяга през някой прозорец, ако се наложи. Това щеше да бъде почти невъзможно, но поне нямаше да е в сигурен капан. Притаи се най-долу в странно, доста обширно помещение. Служило е за общо ползване от обитателите. Нощта белееше тиха и светла от августовските звезди и луната. Вече свикналите с полутъмното очи виждаха доста добре и вън, и вътре двата прозореца гледаха по тъгъл, към гората и към съседните сгради. До дърветата обаче имаше стотина метра поляна с храсти. Вън се разменяха кратки подвиквания, изключиха двигателите на колите, за да чуват в тишината, насочваха ръчните прожектори във всички посоки, острият поток светлина мина през прозорците и проблесна по стените. Зърна окачени три мъжки портрета, двата разкривени – а третият с чупено стъкло. Положението на укриващия се полицай не предвещаваше нищо добро. Но само след минута колите забръмчаха и потеглиха. Не помръдна, дори дишаше тихо. С опита си знаеше какво би могло да се случи. Позна. След 15 минути няколко мъжки фигури в зелени дрехи и с оръжия се измъкнаха от укритията си и тръгнаха в посоката на отминалите коли. Опитът за заблуда и засадата им не дадоха резултат. Скрити в пълната тишина, бяха дебнали да чуят звук или да видят сянка. Той знаеше, че на стотина метра чакаха автомобилите, за да ги приберат и да поемат на някъде. Стори му се дори, че чува как ги припалват. Все пак стоя тих и неподвижен още десетината минути. Канеше се да изчака и повече. Тогава чу шум от стъпки по листа и тихо припукване на клонки. Едва се долавяха, но усети, че някой се движи към него. След малко съзря и сянка. Вървеше бавно, спираше на всяка крачка, като дете, което стъпва босо по остри камъчета. Идваше към сградата. Не приличаше на боец или полицай, макар че носеше същите камуфлажи като техните, като неговия. В града всички обличаха такива дрехи. Нужно е нещо да направи. Хората тук да са в по-жизнерадостно облекло, цветно, весело, закачливо дори. Но вниманието му сега трябваше да е другаде откри нещо странно, различно в походката на идващия, който след малко се промъкна в жилищния блок и се притаи зад входа. Отворената врата на помещението, в което полицаят стоеше тихо, се намираше на входната площадката до стълбището. Неканеният гост сигурно щеше да влезе именно тук. След минута вратата се придърпа и фигурата спря на прага. Домакинът се изправи, идващият не прекрачи, застинал в почуда, преследваха го вън, Срещнаха го вътре. Двамата се оглеждаха един друг в нощния сумрак на стаята, пресмятаха, предполагаха, търсеха варианти, отхвърляха ненужните действия. Той се запита дали така се чувстват и две застрашени животни едно срещу друго. Видя как в лявата ръка на дошлия проблесна опасен нож. Анима един нож, може да е безопасен, той нямаше оръжие. Ножа му взеха при ареста, пистолетът стоеше още скрит, заедно с ценностите. Днес нямаше време да го вземе, а и не искаше. Беше убеден, че влязлата нямаше огнестрелно оръжие. Иначе би го извадила. Как да действат? Трудна задача и за него, и за жената. И двамата решиха, че най-доброто за всеки от тях е да стоят мирно и тихо един срещу друг до срещу положни стени на стаята. Бойните мъже навън представляваха фатална заплаха и за него, и за нея. И двамата трябваше да изчакат. Приседнаха на пода. Негласно се споразумяха да си починат няколко минути, поне малко да отпуснат опънатите нерви. Виждаха се един друг доста добре в нощния полумрак. Тя прибра ножа на удобно за измъкване място. В панталона и куртката изглеждаше здрава и жилава, но не и груба. Млада, едва ли на повече от 35. Лицето й, доколкото го виждаше, издаваше решителен характер, може би малко жесток, подплатен с хитрост и интелигентност но вероятно полицаят дорисуваше онова, което не съглеждаше добре, а само предполагаше. Той шепнешком опита да заговори на руски. Жената се намръщи и се направи, че не го е чула. Каза нещо кратко на непознат за него език. Може би идваше от бившите съветски южни републики и не искаше да чува руския. Внуши си, че в лицето имаше нещо азиатско. Седяха на няколко метра, един от друг, гледаха се без да свалят поглед, лицата им не излъчваха нищо – а не бяха безизразни. Спазваха мълчаливата оговорка да изчакат заедно. Така се решили съдбата и случаят. Тя сви крака и седна на левия си хълбук, по-женски. Извади котия и цигара от нея. Откъде ли ги имаше и значеше ли това, че е тук сравнително отскоро? Тя разкопча якето и се сгуши в него, докато огънчето припламна. Или закоравяло пушеше, или беше възбудена от преследването, защото действието й носеше риск, всяка светлинка, в нощта можеше да ги издаде. Разнесе се остра, но приятна миризма на тютюн. И двамата знаеха, че до края ще мълчат. Тя съвсем не приличаше на учените, с които се срещна. Не беше и Сталкер. Гледаше и виждаше в нея един от немалкото престъпници, които се крият в зоната. Често се е питал на какво разчитат, могат ли вечно да обикалят тук. Имаха свобода. Но свободата на животно, което всяка минута трябва да се пази, да живее в страх. Глад и студ. Сигурно е от Одеса, от легендарните банди на пристанишния град. Не е информатор, а от безкомпромисните изпълнители, може би дори от водачите. Така с дълбоко вдишване е пушила и преди обирите, и когато са делили загравеното. В групата е имало картица. Хванали са ги, поне повечето от тях. Тя е стреляла, ранила полицай и избягала. Той я е гледаше и сякаш виждаше всичко това в картини крила се е в забутано селце, някой е издал и я хванали. Продължаваше да чете историята й или да я съчинява. Представяше си как в различните моменти са гледали очите й, какво е показвало лицето, как се е движало тялото. Присъдата е била тежка. В последната акция са пострадали важни люде от добрите и това е отежнило нещата. Избягала е през прозорец на тоалетна преди да я отведат в затвора. Стори му се, че на лицето й вижда умора до вчерашните и другари са знаели, че вече е безполезна, дори опасна за тях, грубо се е изолирали и е останала сама на себе си. Добре, че имала скътани пари, успяла да се запаси с едно друго и да се скрие тук. Успяла е да намери свободата в място, където радиацията изяжда човека, самотата малко по малко убива духа, грозотата на опустошението руши сетивата, където навсякъде дебне заплаха от животни и хора. Едните с рога, и остри зъби, другите – с закона и огнестрелни автомати. Присъдата имаше срок, а колко време щеше да трае това тук, погледне я съчувствено. След минута тя промълви на руски – да, аз съм престъпница. Дълбоко в него се събуди полицаят, само за да получи присмех от многото още други същности на раздробената му личност. Да скочи да я обезврежда и да я отведе при ченгетата. Абсурдно смешно. Та те търсеха и него. В зоната упорито искаше да изчисти едно име името на Тимур и успя. Но нямаше как да наказва дори най-жестокия злодей. Много отдавна го учеха, а се възпитаваше и сам да защитиш е чест, да накажеш отговорност, която нямаш право да поемаш. Чак сега пенсионираният полицай осъзна, че именно в това е същинската разлика между него и мафиота. Дали жената убиваше хора, дали действително той и тя са различни знаеше истината, каквито и да са, днес са еднакви, двама обречени на вечно бягство. Какво измъкване може да очаква всеки от тях? Можеха да отлагат, но не и да се измъкнат. Нямаше как, нямаше къде. Впрочем, за себе си го осмисли отдавна и гледаше на предстоящото спокойно. Поне докато е в състояние да запази част от разсъдъка си. Тя се надигна и бавно излезе, без да обръща гръб към него. Леките и стъпки се стопиха в наближаващото утро. На пода остана угарка от цигара, здраво смачкана, да не запали нещо. Сякаш имаше някакво значение. След малко напусна и той, с раницата на гърба, за да търси ново убежище. Трябваше да се крие. Знаеше, че недоброжелатели на кмета затягаха примка около него. И двамата отнесоха едно и също чувство. Беше му ясно за себе си, за нея усети. И друг път. Се питаше кой от първичните човешки инстинкти е по-силен. 26-ти ден. Спря да си почине, на път към ново прибежище. Вече хладно зазоряваше. Нещо натрапчиво го връщаше към миналото в България. В ледено студената зимна привечер прехвърчаше снежец, а нежни вихри го раздухваха. Извън работния ден пътуваше със собствената кола към роднини да изчистят някакви недоразумения. Не чувстваше яд по-скоро прехвърляше вариантите за поведение и се чудеше колко много време губи човек за подобни неразбори. Аз това, ти нали, и така нататък. И то обикновено за дреболи, които, кой знае защо, означаваха толкова много. Не изключваше и себе си. И той го правеше. Караше цивилен, с дънки и топло якеч, което в колата не свали. Пътуваше бавно по отъпканата, но хлъзгава улица. Уж са почистили. А ето, по радиото свираше някаква рок-станция, която го връщаше в най-младите години. А и по-рано, защото старият рок е хит за всички. Вече хората живееха във времето на мобилните телефони. Движеше се по широк мост. Усети нещо с периферното си зрение, намали и се огледа. Между две просветващи през мръсния въздух улични лампи съзря човек, седнал на гранитния парапет. Гърбом към него, из крака и лице към бездната. Знаеше, че долу минава път, че не е безмерно високо, но достатъчно полетът до асфалта да бъде последното нещо от живота на мъжа. И другият го знаеше и, макар и решен, събираше сили да изпълни присъдата си. Полицаят не беше уверен в това, което започваше, само го беше изучавал, но трябваше да действа. Обикновено идваха негови колеги психолози, а сега време нямаше. Пристъпи бавно, небрежно приближи към онзи на парапета остана на 4-5 метра от него и заговори, спокойно, делнично, приятелски, сякаш искаше само да побъбри със случайно срещнат човек. Знаеше, че не трябва да спира да говори. Здравей, как се казваш? Не ми се натрапвай и стой по-далеч от мен. Все едно, това, което съм решил, ще го направя. Другият прехвърли десния си крак към него и вече възседна парапета. Все пак, ако реши, всеки момент можеше да се преобърне и да полети надолу. Срещу него стоеше образован човек, усети го и понатрапвай и по лицето, и по това как говори. Погледът му бе насочен към полицая. И това беше добре. За да успее увещаването, трябваше да се гледат постоянно в очите. Виждам какво си наумил, но не разбирам защо го правиш. Не се сети какво пише в учебника за такъв случай. Ами ако подейства обратно, не е твоя работа, качвай се на колата и си тръгвай пълнолетен съм и мога сам да решавам за себе си. Защо върша това е само моя работа? Изглеждаше около 40 годишен. Явно труден, сигурно дори чепат. Не, не ти се бъркам. Искам само да науча за какво го правят хората. Вече ти казах, не спираха да се гледат. Да, това е добре. Само кратката пауза в разговора не се хареса на полицая. Реши да пробва и изглежда улучи. Тъпо е през зимата на един матч не може да отиде човек. Само гледам по телевизията, но не е същото. При това по няколко пъти ти повтарят нарушението или гола. Мен това ме дразни, а теб? Другият не отговори, но го гледаше с проблясък по-различно. Полицаят продължи. Дразни ме, защото вкъщи може да гледаш, може и да се разсейваш. Все едно, нищо няма да изтървеш. А на стадиона трябва да си сочи в играта, иначе може да пропуснеш и гол. Ти от кой отбор си? Кратка пауза. От Славия. Аз съм от Левски. Още от ученик, от времето, когато в междучасието се биехме, защото сме за противникови отбори. Ама вашата Славия напоследък никаква я няма. Усети надежда, че ще успее. Още две-три минути говориха за футбола, дори се поспречкаха. Мъжът на парапета прехвърли и другия крак към тротуара, но не стана от мястото си. Поприказваха и за други неща, но чак накрая събеседникът даде знаци, че ще се откаже. Имаш лоша вечер, слез пък на пролет ще отидеш и на стадиона да повикаш и прочистиш дробовете. Другият поумекна, открито му каза, че ще слезе и че разговорът, ако не е интересен, не му е неприятен. Полицаят наивно се полъска, че е добър събеседник, но се сети, че опитваше да премери всяка тема и дума. Тоест, не се държеше искрено. Искаше да постигне нужното, да спаси човек. Мъжът все още на парапета предложи сделка. Или си действаше така в живота, или в професията, или от желание да запази достоинството си. Няма значение, полицаят би приел всичко, за да успее. Ще слезе, но да не идва полиция. Полицаят прие сделката, но от своя страна предложи да включат в нея по кафе заедно някъде наблизо искаше да е сигурен в поведението на другия. Стиснаха си мислено ръце и мъжът тръгна към него. Но когато го наближи, полицаят му каза да спре за миг, отиде до парапета, погледна надолу. Светкавично се върна и му даде знак, без бавене да се качат в колата. Насреща вече виеха полицейските сирени. Каза на спътника си да се престори, че дреме свит, седнал до него. Колата спря до тяхната и сержантът попита, виждали ли, ли са мъж на парапета отговори, че точно когато е минавал, мъж слязал от парапета и хукнал в обратната посока. Униформеният погледна с спътникът му с едно на ум, но служебната полицейска карта на цивилния веднага спря любопитството. Няколко минути мълчаха, докато намерят кафене. Вътре беше хладно, но все пак доста по-топло от студа отвън. Звън на народнините, че му се налага да се забави. Пред чаша кафе и чаша коняк двамата отново се гледаха в очите разказа на другия какво е видяло от моста. Четири Т и Ре А спрели точно под парапета, за да намалят височината с 3 метра. Кога са видели мъжа горе, как се организирали за нищожното време, не се знаеше. На моста той видя, че идва полиция и понеже беше обещал, с колата измъкна мъжа. Лицето на човека срещу него се измени, макар и едва медвам, нещо светло проблесна в затисната му от мъка душа. Разговорът тръгна по-трудно, отколкото на моста вън се водеше на живот и смърт, тук небрежен като при нови познати, на които е интересно да са заедно. След 20 на минути вече знаеха доста един за друг. Човекът преживял твърде много неща, от които да прекрачи границата между тук и отвъдното. Към края на разговора полицаят научи историята с детето. Имах момиченце на три години. Постигна го жестока болест, от която нямаше спасение. А може би имаше, но не с моите пари и в нашата държава. С жена ми опитахме всичко. Здравна каса, болници, лекари, комисия за лечение в чужбина, търсене на дарители, заеми, лекарства. Стени, стени и стени. Имаше и свестни лекари. Детето щеше да умре до седмица, така и стана. Жестока болест и жестоко общество. Знаеш какво става като се съберат. Знаеш, че това е краят за хиляди българи. От малка тя гледаше филмчета за принцеси и принцове. Книгите разказваха същото. Разбира се, че беше принцесата, но не знаеше откъде и как ще се появи принцът. За сега това бях аз, нейния баща, и естествено искаше да се омъжи за мен. Стана вече на 4 години. Днес, всяка нощ, ме мъчи мисълта. Дали бяхме добри с нея в последната и седмица, или на човешки жестоки. Решихме тогава да разиграем сватба. Нищо, че мама вече ми беше жена, щях да се оженя и за малката принцеса тя сияеше в бяла рокличка с безброй гънчици, обута в бял погашник, по който проблясваха мънички звездички. На главата си имаше коронка, като всяка достойна красавица, а в ръцете си държеше плюшено слонче, с което заспиваше от малка. Тя обърна сериозното жълтеникаво личице към майка си, която извършваше ритуала. Чак след като беше обявено, че вече е омъжена, момичето ни се усмихна. Майка й се заключи в банята да смени тържествените си дрехи, поредната квартира избра по-далече от центъра. В обежището трябваше да е сигурен и защитен, а централната част с представителните сгради е място за кметските му дела. Ето, днес щеше да има важна публична изява. Остави раницата и излезе. Съзнанието му се разделяше на две, като лудостта му завземаше все по-голямо място. Само инстинктите му бдяха над неговата защита, но ставаха все по-слаби и несигурни. Вече болезнено отслабнал, силите не го държаха. Все пак сваленото си яке държеше здраво в ръка. След половин час стигна до стария тайник, ценностите, парите и останалото недокосна взе пистолета. Скри го в сигурен джоб, за да не го види случайно някой от гражданите, адвокатите и съдиите, както и от многобройните журналисти, които щяха да присъстват. Да, имаше предвид и предстоящите избори, но най-вече държеше на своя престиж. Толкова много постигна в грижата за града, че искаше името на кмета да остане чисто. Гордееше се с двореца на културата Енергетик. Често го гледаше от прозореца на своя кабинет. Голяма импозантна сграда, която с вертикалните си елегантни колони и красивия надпис над тях изглеждаше лека и приветлива. Когато оставаше до по-късно на работа, дълго се радваше на неоновите букви чиято светлина се изливаше по бялата мраморна облицовка. Вървеше леко приведен към някогашния културен дом на Припят. След взрива в Чернобил го ползвали ликвидаторите, сътрудниците на АЕЦ и милиционерите. От 2000-та година постееше, само от време на време влизаха туристи и сталкери. И полицаи, естествено. Прегърбената му фигура се проектираше върху поразената фасада на сградата, сякаш в компютърна игра, местеше се към входа, свалената му куртка се вееше като единствено крило на призрачното му тяло. Човекът и зданието се сливаха в тъжна свързаност. Той сповехналия си сивка в силует. То с опадалите си изпочупени, бели някога плочи. Сградата е построена за хората и сега се радваше, че има кой да я почете. Човекът отиваше към нея, защото днес там е мястото, където трябва да утвърди себе си в името на другите. Тръгна да помогне за наказването на виновните сред прораслите през плочите на площада дървета влезе в двореца през главния вход. Пътюм си сложи якето въпреки жегата. Знаеше, че вътре има стотици граждани, а като ръководител на града трябваше да изглежда подобаващо. Мина през огромното фойе, красиво облицовано и изрисувано. Цветовете на стенописите сияеха ярки и отчетливи, фигурите на щастливи барачки на плодове, волни коне, Цветя работници, инженери и учени му дадоха нови сили да прекрачи с достоинство портала на голямата кинозала. Момент преди да влезе, салонът тънеше в бездиханната си неподвижна разруха. По стените още прилепваха запазени плочи от красива червена вулканична туфа. Половината от елегантните, някога метални листове на окачения таван лежаха опадали и смачкани на пода, потънали в 30 годишен прах и какви ли не още отломки. А горе се простираше шахматна дъска от панели и дубки. Големи черни птици обикаляха гнездата си високо въглите на залата. Когато влизаше, се разлетяха. Някои кацнаха на щупен прозорец, други където намерят. Не крещяха, не издаваха звук, стояха и тихо кълвяха по перата си. Той влезе в залата. Вътре имаше над 600 места, всички заети от граждани и гости на припят. Много правостоящи, подредени край стените също очакваха началото. Дойде точно на време. Председателят на съда даде знак, че откритият съдебен процес започва. Прокурорът изложи обстоятелствата. В ликвидацията на последствията от ядрения взрив в Чернобил са участвали над 600 000 души. Учени, военни, медици, пилоти и други. На всички се полагали социални придобивки. Надбавки към пенсията, компенсации при плащане на квартирата, лечение в санаториуми и курорти и ПЕРЕ. Тази година управлението на Федералната служба за безопасност на Русия установило нови самозванци сред ползващите тези привилегии и помощи. Подсъдимите по делото пилоти са получили придобивките, като представили фалшиви документи. Такива са копията от наряд за полет номер 152 от 27 май 1986 г. на един от подсъдимите. Тогава той заемал длъжност втори пилот. А в подправените книжа се водел командир на самолет Ан-24. Друг от подсъдимите стигнал до длъжност командир на въздухоплавателно средство. А в неверните документи пише, че е пилот инструктор. Прокурорът изложи още много подобни факти за всеки един. Полицаят Кмет седеше върху разцепена по средата дървена плоскост, паднала от ламперията на залата. Пред него се въргаляха две пластмасови защитни работнически каски и потракваха от неспиращото нервно притреперване на крака му. От някъде преминаваше силно въздушно течение, то навяваше дълги езици от прах, които рошеха косата му. Въпреки повея горещината не намаляваше и той разкопча горните две копчета на дрехата си. Когато го извикаха като свидетел, смъка се изправи и изслуша въпроса. Знаете ли нещо за тези полети? като кмет на града мога да потвърдя, че в Припят никога не е имало летище и задания за такива полети са невъзможни. Интересувал съм се и знам, че за излитане на самолет Ан-24 е нужна писта от 1200 метра, а такава в района няма. При ликвидацията летяха вертолети, познавате ли някой от 12-те подсъдими за подправене на документи и на получаване на суми от 350 000 до 1 милион и 600 000 рубли? Не, господин Съдия, не познавам нито един от тези недостойни хора, те не са от нашия град. Но мога да кажа, че светът става страшен, когато някои използват бедствия за хиляди и заплаха за милиони хора, за да грабят и да живеят по-добре. Какъв е вкусът на хляба, който си набавят с парите от мародерството и измамите? Харесват ли дрежките на децата си, които купуват с бижута от чекмеджетата на ограбени квартири? Вкусна ли е бирата взета с пари, които те не заслужават? Ще кажат, когато стигне до глада, когато са застрашени децата ни, когато трябва да живеем, защото и ние сме хора. Но речено е, господин съдия, не само с хляб ще живее човек. Защото Бог е завещал, не лъжи, не кради, не убивай. Питате ме за тези 12 подсъдими. Ваша чест. Знаете, че в Украина и Русия има още хиляди такива самозванци, поругали паметта на Припят. В 50 годишния си живот съм виждал безброй много техни събратя по дух и действия. В моята страна всички бяха добри, честни, верни на партията и народа. Наричаха се един друг, другарио. Неспирно говореха за морал. А само за една нощ, преди 30-ти на години от тях, използяха хиляди подлеци, негодници, злодеи, разбойници, убийци. От тогава гледам как присвояват и продължават да обсебват моята държава, моя народ» тук в припят се отвори възможност за безнаказан и нагъл грабеж, пред бесилието на гражданите да защитят своите напуснати жилища. Така стана и с хората в страната, от която дойдох. Те доброволно изоставиха съграденото от тях, а после бяха впримчени в безпомощност и доведени до безразличие. Без да се замислим, без да си мръднем пръста, всички заявихме тогава, че сме участници в една грандиозна революция, която ще премахне неправдите на комунизма. После замръзнахме в страх пред неправдите на грабителството, рекета, силата на парите и заплахата на куршумите. 12 те тук позорят света. Но те са само клонинги на първообразите им от цялата планета. Доброто и злото, честното и нечестното, достойното и позорното. Кой къде се намира, едва ли може вече да се разпознае. Има го и доброто и честното и достойното но те днес са огнетени, смачкани, пасивни, немощни пред сатаната, в чието герб са вписани само банкноти, банкноти и банкноти. Обществото, към което тръгнахме тогава, блестеше примамливо, богато, подредено, красиво и интересно. Хората отвъд срутената Берлинска стена снисходително се опияняваха от ни към техния свят, като забравяха или не искаха да знаят, че и той е несъвършен не искаха, защото самите те трябваше да го променят, а това ще развали спокойствието им. Последните години показаха, че не могат и не желаят по още една причина. Самите те, в подредения и свободен свят, се оказаха блокирани, обесилени, смачкани от империята на очността. Извинете за силната дума, ваша чест, господа съдебни заседатели, адвокати и прокурори, съграждани и гости, но ние хората оскотяхме. Нима вече има нещо свято за човечеството. Със страх се вслушваме за тръбите на апокалипсиса, а не усещаме, че самите ние свирим на тези тръби. Не знам как е при вас, но мен всичко това ме измори, измори ме до смърт. Той говореше и говореше, изправен, широко разкрачен, за да не падне. Тялото го болеше, кръвта му пулсираше във всяка клетка, разсъдъкът причудливо рисуваше съдебния процес и мястото му тук като кмет. Спря да говори, пред очите му се мерна набедения Тимур, чието име той изчисти. Виждаше лицето на всеки един гражданин на припят, виждаше как е изглеждал някога и какъв е днес. Виждаше го с образа му утре, след години, завинаги във времето, когато него няма да го има. Градът е жив, градът е жив. Истината за истината. Нима съм толкова слаб. Рухна на земята, а пледуарията му, изречена на глас още отекваше в залата. Думите се удряха в петнистите стени, въргаляха се по пода, посипан с бетон, вар и буклуци, прескачаха редовете, където някога е имало столове, кънтяха в ушите му. Дали някога щяха да се изморят и да стихнат, лежеше на пода безсилен. Повърна. Всичко в тялото му отказа да го слуша и замря в дълбок сън. Блъскаше само сърцето, крещеше му и той да заспи. Не помръдна два часа през някаква дупка се промуши и влезе в залата мръсно златиста лисица. Носеше купища бълхи и други паразити, които се изсипваха по земята, порадваха се на горещината и мръсотията и бързаха да се върнат обратно в гъстата миризлива козина. Черните птици устремно се разлетяха, но този път всички се измъкнаха през чупените стъкла на залата. Лисицата спря на метри от мъжа, после приближи, отърка муцуната от си в обувките му, и изчезна по своите припятски пътища. Той се влачеше по притиснатите в дървета пътеки, които някога са били булеварди. Отново свали дрехата си и тя се вееше като крило, този път над дясното му рамо. Следобедното слънце прежуряше, отразено в хилядите бетонни котии на празните сгради. За пръв път в припят опита да си представи къде тук е радиацията и я видя като красива самодива, която примамва наивните странници изпитваше отпадналост и глад. Шишенцето вода изпи на излизане от двореца. Гордееше се със своята изява на съдебният процес. Опита да се сети какво е работил преди да стане кмет, но не успя. Дори и силите на ума му отиваха, за да мести краката си бавно, стъпка по стъпка. Прегънатата му фигура се клатушкаше, приличаше на препил. Спираше, сядаше, едвам се надигаше и пак тръгваше. Даже пистолетът му тежеше звуците, които чу мигом го върнаха в реалния свят. Първо стъписан ги прие за полицейски сирени, но не бяха. После реши, че идват от загробената атомна централа, което можеше да е по-страшно дори от полицаите. След това му стана ясно, че са някъде горе, в небето, във въздуха над него. За минута прозвучаха като крясъци на милиони птици, после заприличаха на шум от стара машина, задвижвана с кожени ремаци. Изведнъж рязко над него засвириха тромпети. Не, по-скоро чуваше ехо от тяхната музика, тъжна и страшна. Знаеше, че това се случва на различни места по света. Наричаха ги странни звуци от небето. Срещата му с тях не можеше да се сравни с нищо. Тех тяха силно, ясно, възприемаше ги не само с слуха, а и с цялата си същност, с кожата, с всяка клетка на тялото. Обладаваха духа му, застрашаваха го. Правяха го нищожен и го сковаваха в страх. Беше убеден, че едва ли са тръбите, които предвещават края на света. Но в момента благоговееше пред тях. Откъде идваха? От недрата на земята, от безкрайния космос, от други разумни създания или от прости физични подредби. Взе се в ръце, успокои се. А дали звуците не бяха задружен с тон на милиардите човешки души по земята, които от хилядолетия търсят истината за живота. Защо именно в съвремието идва ехото на небесните камбани? Може би защото вече сме открили тази истина или за това, че не искаме да я търсим. Мощната сянка на Аз искам да имам е смачкала тялото на Аз искам да знам и го е довела до предсмъртна немощ. Продължи десетина минути, постепенно затихна и заглъхна. Само птиците се виеха на големи кръгове над припят, ритмично и безпредметно. Вероятно нямаше да кацнат. Докато не си спомнят нещо, а може би искаха да припомнят нещо на града. Километърът до стаята измина за повече от час. Помъкна се нагоре по парапета на стълбите, влезе и рухна до раницата. За десетина минути изгуби съзнание. Не заспа, просто изключи от света. После дояде останалите от целото парче солено жилаво месо и къс твърд, но все още вкусен хляб. Пиво, да, без да е жали. В чантата му вече имаше само една ябълка и полупразно шишенце от кладенеца на покойния стечански селянин. Почувства се ободрен и на момента заспа. 27-ми ден. Започваше един вълнуващ ден. Разбуди се бавно и трудно, като след препиване. Не изпита огризения за предната вечер, а радост от своето поведение пред хората. Чакаше го много работа за града, но днес трябваше да изпълни една лична задача. Колкото и да е заед с обществото, имаше право на това. Трябваше да отиде на лекар, усещаше, че не прилича на себе си. Лекарите в града също го уважаваха, щяха да го изслушат. Това приемаше за най-важно – да го изслушат. Извади вече по укъсаната карта и дълго и бавно се ориентираше по нея. Трябваше да тръгне по някогашната лесе украинка, после по Корчатов и дружба на народите. Имаше по-къс път, но съобрази, макар и трудно, че по него трябва да мине близо до контролно-пропускателния пункт до болницата щеше да стигне за около половин един час, ако не се бавеше много. Днес имаше малко повече сили. Прибрав куртката си фенерчето с нова батерия от Славотич. Взе багажа си и слезе. Долу прехвърли ябълката и последното шише с остатък вода в джобовете на камуфлажа и натъпка раницата в средата на буен гъст храст. Нейното зелено се сливаше с цвета на листата. С времето щяха да проникват едно в друго, живото растение и неживия плат – който ще се разпада дълги, дълги години. А, ако някой я намери, раницата може да лежи на нечи гръб или прашясала и забравена в забутан полицейски склад. По това направление не минаваше за пръв път, въпреки че от дърветата и храстите едва ли можеше да се запомни нещо. Стигна до сградата след час и четвърт. Разпозная по една от десетината надписани снимки, които беше разпечатал. Странно как не ги прибраха при ареста. Болницата го посрещна в своята плашеща разруха, но той виждаше днешната гордост на града по опазването на здравето и живота. И лично разчиташе на нея. На входа обаче не срещна никого. Дълго се провикваше, за да дойде портиер, а не получи отзвук. Започна заобикаля коридорите и стаите по тях, но не срещна нито лекар, нито санитар. Кабинетите бяха обсипани с техника, болнични шкафове шишета от лекарства, бебешки креватчета, маси и столове. Бавно премина през петте етажа и се върна обратно. Единственото непроверено място се намираше надолу и той се спусна по стълба с гладък удобен метален парапет. Стигна подземието и светна с малкото си фенерче. Тогава с незнайно сетиво видя миналото. Приседна изтощен на метално сгъваемо легло и гледаше зашеметен. До сега криеха това от кмета. Виждаше как тук, в подземието на Мецан част номер 126 започнаха да приемат пожарникари, току-що гасили четвъртия блок на атомната централа и пострадали работници от станцията. Те събличаха и хвърляха на земята заразените си обгорели дрехи, ботуши и ръкавици. Захвърляха и всички инструменти и уреди, които носеха, каски и противогази. Пожарникарите и работниците влизаха по тесния коридор, дълъг десетки метри, по чието стени. Минаваха тръби за вода и отопление. Голите здрави тела на някои от мъжете излъчваха сияние. Лицата на едни видя ярко червени, на други – бледокаменни. Някой извика – махнете се от мен, идвам от реактора, махнете се. Започваха да ги лекуват, но той съзнаваше, че почти всички ще загинат през следващата седмица. А заразените дрехи и предмети щяха да останат непипнати много десетки години усещаше във въздуха фината прах, която беше пропила най-силната и мръсна радиация. Почувства невидимата мощ на микроскопичните радиоактивни частици, гориво от взривения реактор. Прозря, че това е ефирна, почти незабележима пепел от преизподнята, останала от изгорените души на най-тежките грешници, бандити, грабители, изнасилвачи, убийци на човек или на неговата вяра. Тази прах излизаше от всякъде и проникваше навсякъде, за да докаже безкрайността на злото. Но той знаеше също, че доброто винаги е готово да бъде на мястото си, да бъде там, където трябва, ако е нужно, да застрои с синия ореол около телата на първите спасители в Чернобил. Тогава женски глас му каза: От тази прах не може да те защити нищо, нито противогаз, нито каквото и да е друго, нито днес, нито след сто години. Радиацията не знае забрава. Погледна ги, Трима лекари с бели бонета на главата, една жена и двама мъже. Толкова ги търси, че ги срещна готов да се скара. Възпряха го обаче тяхното спокойствие и последното изречение. Стояха прави срещу него и го гледаха делово. Преди да им каже за какво е дошъл, единият от мъжете заговори. Обясни му, че го намира крайно преуморен и ментално неадекватен. Първото се дължи най-вече на пределно физическо и психическо натоварване и на въздействие на радиационна среда. Второто е от психическо заболяване, което не може от пръв поглед да се установи, но по-скоро е мания и халюцинации, породени от нея. Може да е наследствено или придобито. Дълго му обясняваха, че не всичко е загубено и какво трябва да се направи, но той не слушаше, защото не им вярваше. А дори да се прави, нямаше никакво значение. За какво е дошъл все пак? Трудно и несигурно си припомняше. Тук е вероятно защото е болен. Но не да го лекуват. Сети се тук е, за да им каже да го изслушат. Имаше нужда от това, а в града нямаше свещеник. След него по доверие той поставеше лекарите. Помоли да го изслушат, но те не се възторгнаха от това и останаха равнодушни. Говореше им дълго и макар в бетонен тунел, гласът му се спухваше в мръсотията, прахта и влагата. Обясни, че е обсебен от трагедията на този град, обесилен е от реалностите в неговата страна и по света. Попита ги, може ли човекът да се дистанцира, да избяга от човечеството, за да запази достоинството и своята чест. Разочарованието слабост ли е или сила на духа, болестта си, онази с главоболието и фантазиите, знаел отдавна. Не иска лечение – иска нещо срещу страха от тази лудост. Страхът, че вече постоянно, е така, че вече лесно ще го хванат или ще си отиде с жалък край. Държи го само тънката нишка на любовта към общинската работа, която любов опитва да уравновеси душата му. Но те са лекари и нямаше да бъдат добри в работата си, ако се вълнуваха от неговите тревоги. Казаха, или да те лекуваме, или се оправя и сам. Ницше, това, което не ме убива, ме прави по-силен. Глупости свръх човеко глупости. Всичко лошо убива всичко грубо, мръсно, нечестно, жестоко. Случка по случка, ден по ден, то отслабва духа и тласка към човешкия край. Дори да искаш да си свръх човек, дори да искаш. Така е и с обществата, така е и с цивилизацията. Вече вървеше сред дърветата по обраслите улици, без да се крие, без да се оглежда, без следа от страх. Трябваше да стигне до един жилищен блок и да влезе в един апартамент. Не знаеше защо, но нещо го влечеше там, където беше преди десетина дни в дома на Тимур. Не, Тимур не му е приятел. Единствено, българският полицай го защити чрез едно следствие. Ядоса се, че са набедили местния офицер. Знаеше, че не е сред живите, но все пак квартирата му е жилище на колега и е нормално да отиде там. Дълбоко в спомена изникна, и това, че имаше балкон с красива гледка към центъра на града. Може би му умръзна да гледа припят само от кметския кабинет и заседателната зала. За втори път влезе в дома на Тимур. Всичко стоеше както преди, само балконската врата, която тогава се струши в ръцете му зееше от крехната. Душността вътре гъстееше още по-мъчително, отколкото първия път. Отвори широко вратата на балкона и един прозорец въздухът не се промени, вън беше тягостно тежко и надвисваха тъмни облаци, предвещаващи скорошен потоп от небето. Също като миналия път, когато влезе тук, в Белия дом. Сега някъде далече тътнеше гласът на висината и сподавено съобщаваше за идващата буря. Седна на пода. От горния джоб на дрехата извади цигара. Тя се гърчеше измачкана, но оцеляла, без да се разкъса. Поиска я е от жената онази нощ, и тя му я хвърли отдалече. Някога пушеше много, после ги спря. Бавно размерваше всяко действие, всяко движение, изглежда им се любуваше. Имаше запалка, дръпна от цигарата и не се закашля. Не му се ослади, приятно дойде само усещането в тютюневия дим за минало. Незнайно откъде спомените довяха песен, строга и нежна. Беше я слушал в някаква умълчана компания. Кикабидзе пееше с топлия си глас там, където тегата ще отплува в края на залеза, както реката отнася хартия на лодка. Пред очите му стената на среща сякаш се отдръпваше и през тежките облаци той видя чистото небе и голяма звезда, която гореше като светило и щеше да падне върху морето, върху трета част от реките и върху водните извори. Към тътена навън бавно, но отмерено се добавяха светлини, тънки огнени язици, които рязко пресичаха небето облизваха земята, кръстосваха се един с друг, изчезваха и се появяваха нови. Много от тях тръгваха не отгоре надолу, а обратно раждаха се близо до хората и се издигаха възбок. Страховитите светлини плетяха мрежа две-три минути, а накрая от нея нищо не остана. Той усети позната остра пронизваща миризма от въздуха и първите капки заблъскаха навсякъде, без да подбират. Дъждът се лееше, но вятър почти нямаше. През прозореца и вратата пороят влизаше в стаята и разгонваше застоялия въздух. Стана му лошо, но не загуби съзнание. Изправи се и отиде в антрето да се погледне в оцелялото по чудо огледало. Залепената въгъла маймунка му се смееше. Гледаше в потъмнялото стъкло и не можеше да си обясни кой е мъжът от среща. Полицията търси помощ. Познавате ли този мъж? Търси помощ за установяване самоличността на бил открит в безпомощно състояние. Той е без документи за самоличност и отговаря неадекватно на всички въпроси, свързани с името му, с адреса, на който живее и с близки. Мъжът е отведен в. И до момента полицаите се грижат за него. Полицията търси съдействие за установяване самоличността на човека. Гражданите, които го разпознаят и имат допълнителна информация за самоличността му, могат да сигнализират на или в най-близкото полицейско управление. Стоеше пред огледалото и се взираше съсредоточено в стъклото. Трябваше да помогне, но не познаваше човека, не знаеше нищо за него. Никога не беше го виждал. Върна се в стаята, сдъвка две хапки от ябълката и допи водата. Излезе на терасата и вдъхна дълбоко въздух. Дъждът го заливаше, миришеше на гнила трева и на мокра прах от земята пистолетът в джоба му тежеше, сякаш в мъчително очакване. Долу плочите на тротуара се простираха избродирани с пожълтяла трева и стръкове прораснала шипка.